Добро утро! Деня започва 5 минути преди 6. Аз, Кристина Христова, ви пожелавам успешен ден. Ако останете с нас и в следващите 3 часа, със сигурност и ще знаете важното по света и у нас. Ето някои от акцентите ни днес. Кабинетът Митов, предложен от ГЕРБ СДС, не получи подкрепа, дори и не беше обсъден в предварителни разговори с останалите политически сили. Ходовете от тук нататък, анализът в студиото ще е на журналистите Валерия Велева и Валери Найденов. Оперативните решения от оперативния щаб ще коментираме и днес. Отново възможност за вакциниране в зелени коридори. Кога и как ще ни каже доктор Радосвета Филипова, секретар на Националния вакцинационен щаб. Обири като на филм, кражба на самоличност и присвояване на вещи и доста скъпи автомобили, само с документи и то фалшиви. За измамите, схемите и кой движи конците ще говорим с адвоката Димитър Марковски. Оскари 2021, какво трябва да знаем за церемонията? Николета Моралес, в пряко включване от Съединените щати, ще ни разкаже за бляскавата церемония тази година. Коментирайте, питайте, гласувайте. Мястото – нашата фейсбук страница. Въпросът на деня там днес е: одобрявате ли отварянето отново на зелените коридори за вакциниране? Габриела Гаврилова е редакторът, който ще ни държи в течение на вашите коментари и на въпросите ви, естествено и към нашите гости в студиото. А Румен Йовчев знае важното по света и у нас и сега ще ни каже акцентите в новините. Здравей! Добро утро, Криси! Добро утро и на нашите зрители! Следим дали изпълнителната комисия на ГЕРБ дали ще върнат мандата или ще внесат проекто състава на правителството, начало с Даниел Митов, за гласуване в Народното събрание. Само да припомним, че след като бяха отхвърлени техните предложения и от Демократична България, и от Има такъв народ, днес очакваме да видим какво ще бъде развитието по този казус. Безредици в Стария град на Йерусалим, сблъсъци между арабски и еврейски младежи. Подробно си след малко. И една новина, която и теб те касае. Днес в 11 часа пускат 10-километровия участък, който беше ремонтиран в посока Стара Загора. Знам, че често пътуваш към града на Липите, така че и на поетите също така. И на красивите жени, благодаря. Да. Малко по-късно пряко включване ще видим как е завършил този ремонт и от кога естествено движението ще бъде пуснато. Иво, какво в спорта? Само за спорта ще говорим или за красивите жени? По принцип и в България навсякъде има красиви жени, не знам. Жени. Не само в Стара Загора. Не знам защо го казваш това, но се съгласявам. Давай нататък. Право уточнение е важно. Да не засягаме дамите така. Рано сутринта. Mm-hmm. Така. Биляна Дулова спечели европейската титла на Европейското първенство по борба. Това е голямата новина, с която ще започнем спортната емисия. Но ще говорим и за футбол, защото има много теми, които са свързани с футбола в Европа. Александър Чеферин отново взе отношение за Суперлигата, като обяви, че просто президентът на УЕФА трябва да се отнася с Флорентино Перес като бог. Или това по-точно иска Флорентино Перес. Малко по-късно ще чуем целите думи на Александър Чеферин. Доста неща станаха покрай тази Суперлига, включително като лични взаимоотношения разбрахме, така че ще бъде интересно в минутите след 6:30. Отдавна не беше валяло, ако ви липсва дъждът, вече навън вали, нали, Павлета? Да, добро утро, само един ден ни пощадиха валежите, абсолютно си права. Днес обаче отново предимно облачно време, започват и превалявания от дъжд. Освен това и температурите ще бъдат малко по-низки в сравнение с вчера. Но подробностите веднага след новините. А началото е за първите за деня новини. Така започваме. Гледайте, за да не се налага да ви разказват. Проекто Кабинетът. Какви са ходовете за съставяне на правителство? Анализът на Валерия Велева и Валери Найденов. Полицията задържа стрелеца от врачанското село Манастирище. Как се стигна до фаталния инцидент, при който мъж застреля своя съселянин? Вандализъм с флекс. Кой и защо отряза и открадна дворните врати на две столични училища на живо? Да се събудиш без парите в банковата си сметка или да ти вземат автомобила? Как да предотвратим документната измама? Коментар на адвокат Димитър Марковски. Отново зелени коридори за имунизация срещу COVID. Ще можем ли да избираме ваксината? Доктор Радосвета Филипова. Пускат третата метролиния до Горна Баня. Колко пътници ще обслужва? Гост – инженер Стоян Братоев. Сега отново към Криси.
и всичко по-важно с вчерашния ден. Отново може да направим аналогия с времето. Както то е променливо, така са променливи политическите настроения, които ще седим и в днешното предаване. Първо обаче поглед към нашата анкета. Днес тя е свързана по-скоро с вакцинирането. Одобрявате ли отварянето на зелените коридори за вакциниране? Знаете, вчера здравните власти обявиха тази възможност, че отново ще я има около великденските празници. Знаете как да коментирате и да отговаряте с да и не. Нека да видим и първият коментар на най-ранобудния ни очевидно зрител. Венцислав Пехливанов, да отстранят AstraZeneca и да почнат да вакцинират с вакцини, на които хората имат поне малко доверие. В противен случай вакцинацията ще продължи вечно. И веднага тук да отговоря поне онова, което вчера стана ясно, че AstraZeneca ще има за онези, които все пак иска да си сложат от нея първа доза или втора, но ще има и от останалите ваксини, включително и РНК, така че ще има възможност за избор. Малко по-късно с Румен Йовчев отново ще погледнем към вашите коментари и гласуване на анкетата ни, така че имате време, отворете Facebook страницата на Деня започва. И сега отново поглед към политическата ситуация у нас. Вече и разбрахте обобщението. Изпълнителната комисия на ГЕРБ ще решава днес дали да върнат мандата или да внесат проекто състава на правителството начало с Даниел Митов за гласуване в Народното събрание. Има такъв народ, отхвърлиха поканата за консултации с ГЕРБ СДС вчера. Преди това Демократична България направи същото. Тази сутрин от ГЕРБ СДС изпратиха писмена покана за разговори с Има такъв народ. Час по-късно от партията на Слави Трифонов също писмено им отговориха, че няма да се отзоват на поканата. А Тошко Йорданов прочете пред медиите какъв е бил отговорът им. Още преди конституирането на настоящия парламент, политическа партия Има такъв народ заяви пределно ясно, че по никакъв начин и по никакъв повод няма да участва в разговори с партии, представляващи досегашното управление на страната. За нас политическа партия ГЕРБ е основен символ на статуквото и за нас е изключено да обсъждаме каквото и да било правителство, предложено от представителите на тази партия. Затова намираме за естествено да откажем участие в предложените от вас консултации. Последва заседание на парламентарната група на ГЕРБ СДС, която реши. Утре има изпълнителна комисия на политическа партия ГЕРБ и ние ще вземем решение по отношение на мандата. ГЕРБ е партия с процедури, с ясно разписан подход. Днес няма да върнем мандата, утре ще се проведе заседание и ще решим вече точно какво да правим с мандата. Митов допусна, че може да има и предложение проектокабинетът да бъде предложен на президента Радев, а след това и гласуван в пленарната зала. Обясни, че приема с уважение решението на Има такъв народ, но уточни. Партиите на статуквото първо са нещо динамично. Зад тези партии, които са традиционни партии, които са се утвърдили във времето, стоят български избиратели. И то много български избиратели. Отказът от диалог не е политическо поведение, което може да бъде поддържано дълго време. На въпрос дали биха подкрепили проектокабинет на друга парламентарна група, Митов отговори, че не биха гласували за кабинет с мандата на БСП, а за другите формации в парламента каза. Единственото, което знаем, че те си водят някакви задкулисни разговори. Какви са тия разговори, кой с кого ги води, какви имена се предлагат, никой не знае. Те през цялото време крещяха срещу задкулисието, а в момента задкулисието ги е овладяло всичките тях. В Твитър от Европейската народна партия изразиха пълна подкрепа за проектокабинета на Даниел Митов. А от Има такъв народ и днес не дадоха конкретен отговор, ще се опитат ли да съставят кабинет. Някои колеги тук умират да останат в този парламент при всякаква цена, каквато и да е тя. Дали ще има служебен кабинет, дали ние ще върнем мандат или ще направим правителство, ще видите съвсем скоро. Ако проектокабинетът на ГЕРБ не бъде одобрен, вторият мандат ще бъде връчен на Има такъв народ. ГЕРБ ще поиска тълкователно решение за мораториума върху концесиите на кабинета в оставка. Депутатите няма да почиват за Великден. Дебати и за новия правилник на работа на Народното събрание. Вижте обобщението от парламентарния ден вчера. Решението за мораториума се взе след двучасова размяна на реплики, коя формация е внесла първа искането си. БСП обвини трите нови партии в парламента, че са я саботирали и са позволили моделът Борисов да продължи да овладява цели сектори, като отхвърлили миналия петък предложението им.
Няма да допуснем да хвърлите върху БСП думи като БСП саботира общия анти-ГЕРБ фронт. Било противоконституционно да се запише в едно общо решение с ревизията. Според Изправи се, мутри вън, голяма част от назначенията в държавната администрация и в бордовете вече са се случили и затова предлагат спешни промени в някои закони, които да разрешат нови конкурси при нов кабинет. Ние от Изправи се, мутри вън, предлагаме вместо тук да спорим за това кой пръв, кой втори и кой е искал, да предприемем действия, за да бъде възстановена справедливостта. Затова ние не просто говорим, ние действаме. От ДПС подкрепиха мораториума със съмнението, че може да противоречи на Конституцията. Демократична България потвърдиха това. Този мораториум отнема правомощия на изпълнителната власт. Веднъж вече Конституционният съд е отменил такъв мораториум. Но поставям въпроса, може ли да има и такова тълкуване, че това е промяна в баланса на властите и че е неправилно? Конституционният съд е поставил много ясни изисквания, на които трябва да отговарят въведените мораториуми. И това са изисквания за пропорционалност, за необходимост, за легитимна цел. От формацията на Слави Трифонов се противопоставиха на обвиненията на БСП. Категорично се противопоставям от парламентарната група на Има такъв народ, госпожа Корнелия Нинова, да натоварва с политическа отговорност за 4-те работни дни на това народно събрание хората от Изправи се, мутри вън, Има такъв народ и Демократична България. Това, че вие за толкова години не сте се справили с тези назначения, госпожо Нинова, е ваш проблем. Часове след приемане на мораториума, ГЕРБ, които не участваха в гласуването му, обявиха, че ще поискат тълкователно решение от Конституционния съд и обявяване на днешното решение за противоречащо на основния закон. В него са включени и назначения в общините и държавната администрация, което според ГЕРБ ще блокира държавата. И като любопитен факт, може би, съгласно закона за държавния служител и в Народното събрание, председателя госпожа Митева, едва ли след това решение може да прави назначения на различни експерти, които изпълняват функцията на държавни служители. Промени в правилника на Народното събрание предизвикаха отново нажежаване на страстите. Мнозинство на ГЕРБ, БСП и ДПС по предложение на ДПС промени процедура, която беше идея на Демократична България и целеше да задължи главния прокурор да бъде изслушван на всеки 3 месеца. Аз предлагам към това предложение да добавим председателите на Върховния касационен съд и председателя на Върховния административен съд и тримата големи да въврят в комплект. И ще подкрепим това предложение. Както сме ги подкарали по домова книга, господин Хамид, да се възползваме от предимството на нашата парламентарна група, ние мърменски поп. Да викнем и него. Венецианската комисия, колкото и пъти да ви напише по някакъв начин, разбираем за вас, че главният прокурор и председателите на Върховния административен и Върховния касационен съд не са с един и същ статут, вие не можете да го разберете. Видя се отново зад колисието, което досега крепеше главния прокурор като рохко яйце. Не бе подкрепено предложението на Изправи се, мутри вън да се позволи на депутати, изпаднали от парламентарни групи, да се присъединяват към други такива или да образуват нови. Депутатите решиха още, че в пленарната зала трябва да присъстват 121 законотворци, за да се приеме закон или декларация. До сега този кворум беше нужен само за началото на заседанието. Народните представители отмениха и 10-дневната си великденска ваканция тази година. Отпуска допълнителни 50 лева към пенсиите и за месец май. Средствата са в размер на 104 милиона и 400 хиляди лева и ще бъдат изплатени на всички пенсионери, независимо от размера на техните пенсии. Това заяви премиера в оставка Бойко Борисов по време на извънредно правителствено заседание, което се проведе вчера чрез видеоконферентна връзка. Сумата вече надхвърля 1 милиард лева, която сме дали повече за пенсии в този период, а днес очакваме да ни подкрепите с министър Ананиев и министър Сачева за 104 милиона и 400 хиляди лева. В пандемия ние решихме да подпомагаме не само бизнеса, не само хората на първа линия, но и най-възрастните хора в България. Решения към решенията на Националния оперативен щаб
отварят зелените коридори за вакцинация за 10 дни. Здравните власти все още нямат окончателно становище за ваксината на Янсен. Становището на Европейската агенция по лекарствата за ваксината е, че ползите са по-големи от евентуалните странични ефекти. Брифингът започна оптимистично. Няма нито една червена колона в страната. Но последва предупреждение. Най-глупавото нещо, което можем да направим, е да опропастим тия резултати, ако допуснем по време на дългите майски и великденски празници да осъществим тесни контакти, особено в районите с висока заболяемост. Имаме категоричен спад на заразените, но болниците продължават да приемат голям брой пациенти. И спадът на заразени тази седмица може да се обърне следващата. Наистина има стръмно спадане, но то няма да бъде до безкрайност, най-вероятно до другата седмица. Другата седмица може да посрещнем покачването на заболеваемостта с доста пълни болници. От щаба отрекоха да има нещо по-притеснително в открития български вариант на вируса. Този вид вариант на вируса се влияе от ваксините и може да бъдат хората спокойни, че няма никаква опасност, по-различна от тази, каквато е до момента. Ваксините ще са достъпни за всички граждани без предварително записване от 30 април до 9 май, когато ще бъдат отворени зелени коридори. Здравните власти увериха, че в този период всеки ще може да получи ваксината, която търси. Дали ще бъде Модерна, дали ще бъде Pfizer, дали ще бъде AstraZeneca, който каквато желая. Да постигнем 50 000 души ваксинирани на ден, защото е много важно да стигнем до този колективен имунитет максимално бързо, за да хвърлим маските, за да почнем да се събираме, за да почнем да виждаме нашите близки. Ваксините ще бъдат достатъчно, увериха от извънредното заседание на правителството. През следващите 3 месеца очакваме близо 5 милиона и 500 хиляди ваксини. Как ще се прилага ваксината на Янсен, от щаба не бързат да кажат, защото чакат становището и на Американската агенция по контрол на храните. Няма окончателна категорична позиция, няма. Чакаме още две комисии, независими, които да дадат свое становище. До понеделник количествата от Янсен, които вече са у нас, остават на склад. Тази седмица България се включи в международната кампания за подобряването на условията на труд и заплащането в шивашките предприятия. Инициативата е на Международната организация на индустриалните работници по повод 8 години от трагедията в сградата Рана Плаза в Бангладеш. Тази година кампанията е под надслов «Шивашките фабрики и шивашките работници имат нужда от безопасни места за работа». Валентина Терзиева е учила за шивачка и от 30 години практикува професията. Казва, че преди години условията за труд са били по-различни. Работила е в цех, където е било значително по-тъмно и с малко място предвид големия брой работници, за разлика от сега. И почивки ме, и работно място, помня колко широко, светло и не е такава малко помещение, къде не може да диш. Добре при нас. Туалетните чистичко, просто условията много добри. От Българската асоциация за текстил, облекло и кожи наблюдават значително по-добри условия в шивашките фабрики през последните няколко години у нас. Това заяви изпълнителният директор на агенцията. Чуждестранните възложители правят така наречените социални одити на фирмите, които социални одити именно това проверяват. Условия на труд, битови условия. Нашите фирми, ако искат да изпълняват поръчки, те трябва да подобряват тези условия и действително се направиха много инвестиции в тази насока. Според заетите в бранша има какво още да се желае. Предполагам, че може много неща, и стол, и храна, купони, може би и от род. При нас има достатъчно разстояние. Виждате много добре, че е широка залата и удобна, уютна, приятна. От синдикалните организации в сферата на леката промишленост настояват за въвеждане на така наречената заплата за издръжка, както и да бъде отменено отчитането на работното време. Че минималната заплата често пъти поставя много от работещите хора в под линията на бедност, за съжаление, а всъщност тия хора работят. И те работят денонощно. И дават всичко от себе си, така че да могат да изхранват семействата си и отчитат на работното време. Това е един въпрос, който засяга и заплащането, и условията на труд. Води до намаляване на доходите и до така нерегулярно отчитане на извънредния труд, а той се налага.
Междувременно средната заплата на заетите в бранша бележи ръст през последните години. По официална статистика средната брутна заплата в бранша превишава с около 40% минималната работна заплата. Като за последните 3 години преди кризата, говоря преди COVID-кризата, тя се увеличила с 21%. В българските шивашки предприятия се изработват поръчки най-вече от Германия, Франция и Италия. Хора с двигателни увреждания нямат достъп до офиси на улица Девня във Варна заради висок бордюр на тротуара. За проблем разказа Михаил Иванов, който от години е прикован в ивелина количка. Мъжът твърди, че многократно е подавал сигнали до община Варна, за да се изгради достъпна среда за хора с увреждания. Наскоро Михаил Иванов трябвало да посети един от офисите на улица Девня. Останал неприятно изненадан от препятствието по пътя си. Естакада има, но за да се стигне до тази естакада има бордюр. На много места е така. Тук в този случай конкретния виждаме, че абсолютно недостъпна среда имаме. Не е скосен бордюра и е невъзможно сам човек с увреждане на количка или трудно подвижен да се придвижи сам. На няколко метра от офиса има пешеходна пътека, която също не е адаптирана за хора в инвалидни колички. Скосяване на бордюра има само от едната и страна и то не е достатъчно. Качвам се до половината и засяда. От общината във Варна заявиха, че на около 30 метра от пешеходната пътека тротуарът е скосен от едната страна. Но за да стигнат до този участък, хората в инвалидни колички трябва да минат по пътя, заобикаляйки паркираните в едното платно автомобили. А това е предпоставка за инциденти. Тротуара с пътната настилка е собственост на общината, която трябва да дава задание към инженерна инфраструктура. И там вече би трябвало да се запознати много добре с тази изискванията на тази наредба. За да се придвижват самостоятелно и да се чувстват пълноценни, хората с увреждания имат изисквания към институциите. Удобни места за минаване, полегати бордюри и направени естакади. И по-голяма отговорност да имат както общината, така и гражданите. Защото без сигнали няма как да стане. След направена проверка, от районното кметство Одесос заявиха, че сигналът на Михаил Иванов е основателен. От общината допълниха, че предстои сключване на договор с фирма-изпълнител за текущ ремонт на пътната мрежа в града. Към списъка ще бъде добавен и тротуарът на улица Девния в обхвата на пешеходната пътека, където ще бъде изградена достъпна среда за хора с увреждания. Продължавайте да ни изпращате вашите зрителски сигнали на имейл адреса ни start@bnt.bg или на нашата фейсбук страница. Габриела Гаврилова пък там точно в нашата фейсбук страница днес обобщава и вашите коментари и гласуване по анкетата ни, но за след малко ще говорим повече за това, защото сега време е вече да погледнем и към времето днес. Здравей, Павлет! Добро утро! Вчера слънчево и топло време в страната, а днес ни очакват валежи. Поне тук в Западна България, а също и в централните райони от страната. През нощта, през предстоящата нощ, валежите, особено в югозападните райони, ще се усилят. Виждаме вече какви бяха температурите вчера. Определено се оправда прогнозата за топло пролетно време. 23 градуса в Ново село, 22 в Хасково. Близо 20 достигна и максималната температура в София вчера. Малко по-ниски останаха температурите по морския бряг. Днес обаче картината ще е съвсем различна. Сега ще погледнем и картата. Виждате, преобладават облаците и валежите, вече за които споменах, предимно в западната и централната част от страната. Освен това, и температурите днес ще са с няколко градуса по-ниски. Максималните ще са между 14 и 19 градуса. Но пък, нека видим отново към картата. Да, валежи почти няма да има в източните райони, така че днес там към ще морето, бъдат малко да по-привилегировани по отношение на валежи няма да има. По Черноморското ни крайбрежие обаче облачността ще е по-често значителна, а по морския бряг, както и в Дунавската равнина, ще духа до умерен вятър от запад-северозапад. Добре, но какво все пак ще бъде в следващите дни, въпреки че сега ни показваше ситуацията? Да, защото валежи днес ще има не само в нашата страна, но както и понижение на температурите се очакват почти навсякъде на Балканите, с изключение на
южните райони от полуострова. Значителни валежи днес ще има в Южна Албания и северозападната част на Гърция. Виждаме, има и обявено предупреждение от първа степен жълт код в Гърция, именно за валежи и грамотевични бури. Причината – студен фронт, свързан с дълбок циклон над Скандинавския полуостров, който ще определя облачното ветровито извалежи време в Северна и Източна Европа днес. Ще вали и на Апенините. Можем да видим, че и там, в южната част на Италия, има обявено предупреждение от първа и от втора степен, жълт и оранжев код. А причина – поредният циклон, който ще определя времето и у нас в близките дни. Ето, за тези близки дни искам сега да поговорим, защото предстоят почивни дни. Събота и неделя. Да, и да се останем вкъщи така, като гледам. Да се почиваме, наистина. Ами на там отиват нещата, определено по отношение на времето, защото ще има валежи. Утре също ще бъде по-често облачно и ще превалява дъжд. В Северна България ще е без валежи, там ще има и разкъсвания на облачността, като слънцето ще се показва най-често в северозападните райони. Максималните температури обаче ще са още малко по-ниски. Виждате между 12 и 17 градуса. В неделя над Западна България облачността ще се разкъса и намалее, докато над източните райони ще е променлива, по-често значителна. Въпреки това, вероятността за валежи е малка. Сутринта ще е по-хладно, но пък дневните температури ще започнат да се повишават и така новата седмица ще започне с предимно слънчево време и ще се затопли. И пак един ден топло, един ден по-облачно, като гледаме. Да, променливо, пъстро като пролета е и времето. Тенденцията се запазва. Да, през април. Така. И към сюжетите от социалните мрежи. Започваме с Facebook групата Времето в България и виждаме облаци над Асеновград. Прави впечатление, че те са едни така доста специфични и различни. Това са облаци от вида Маматус и друг път сме ги коментирали. Да, но не облаци в България като че ли? Имало и в България, да, но те са рядко срещани облаци. Те са обикновено оцветени в синьо-сиво и са предвестници на буря. Образуват се най-често при купаста дъждовна облачност. При тях също така имаме развитие и на мощни грамотевични бури. Доста страшно изглеждат, бих казала. Да, и изглеждат така все едно някой си ги е нарисувал в общи линии. Наистина са красиви, но щом казваш, че са опасни и когато ги видим, трябва да се приберем по възможно най-бързия начин. Да. Сега, продължаваме с Facebook страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. Ще видим и една снимка на Антон Байрактаров. Мощният облак над Родопите, който беше причина и за градушка там. Вчера коментирахме, че и в района на Смолян падна градушка и на още няколко места в страната. В сряда имаше градушки. Ето тук виждаме в Смолян, квартал Устово. Но пък да погледнем какво се случва след бурята. Колеги, ще помоля сега да минем и към следващия линк, който съм подготвила. Отново снимка на Антон Байрактаров. Следващият линк. Да, следващия линк. Така. Ето как изглежда планината след като е минала бурята. Ами, има защо. Винаги изгрева слънце след всяка буря, нали така? Така е. Такъв е живот. И това е примера. Наистина красиво. И нещо, което вчера не успях да ви покажа като кадри, но днес се надявам, че да това да ще се случи. Да, защото определено това природно бедствие няма как да го подминем и да не го коментираме. Става въпрос за горски пожар в планината Тейбъл, в близост до Кейптаун в Република Южна Африка. Както и вчера коментирахме, огнената стихия обхвана за склоновете на планината и унищожи исторически сгради в близост, включително университетска библиотека. Стигна се до евакуация на населението, на студенти от университетския кампус, разположен в близост до планината. Пожарът започна в неделя сутринта и се разпространи доста бързо. В понеделник силните ветрове изтласкаха огъня и към гъсто населените райони над центъра на Кейптаун. След повече от 3 дни след избухването на пожара, огънят е овладян. Това поне е положителната страна на нещата, но ние видяхме от птичи поглед как наистина изглежда много, много голям пожар. Но, слава на Бога, вече нещата, надявам се, са овладени и няма да има кой знае какви последствия. Природата ще се възстанови възможно най-бързо, въпреки че знаем колко бързо. Но пак казвам, исторически сгради са нанесени щети, което
Да. Добре, Павлета, благодаря ти. Имаме ли още време? Имаме. Добре. Да. Имаме ли време? Да. Имаме. Така, показвам ви една буря в Турция. Ще видите, че вятъра е толкова силен, че даже отнася покривна конструкция. Ето сега, това е момента. Много страшно изглежда. И в този момент кола тръгва. Нали, този голям сме очаква. Много се надявам да хората наистина да са се били прибрали някъде, да не е имало по улиците, защото определено това е много опасно. В Газиантеп се развива действото, доколкото разбираме. Да. Да, стихия. Стихия. Добре. Поздрав сега за всички, които те първо ще си започват деня. На някой от нас може би по същия начин започна, не да, знам. Да, коментара към снимката е кой започва деня си така. Време е за ставане обаче, защото минава 6:30. Да, и който не го е направил, да става, да си направи едно кафе, кратко прекъсване и гледайте след това спортните новини. Проекто Кабинетът. Какви са ходовете за съставяне на правителство? Анализът на Валерия Велева и Валери Найденов. Полицията задържа стрелеца от врачанското село Манастирище. Как се стигна до фаталния инцидент, при който мъж застреля своя съселянин? Вандализъм с флекс. Кой и защо отряза и открадна дворните врати на две столични училища на живо? Да се събудиш без парите в банковата си сметка или да ти вземат автомобила. Как да предотвратим документната измама? Коментар на адвокат Димитър Марковски. Отново зелени коридори за имунизация срещу COVID. Ще можем ли да избираме ваксината? Доктор Радосвета Филипова. Пускат третата метролиния до Горна Баня. Колко пътници ще обслужва? Гост инженер Стоян Братоев. Здравейте отново, уважаеми зрители. Знаете, по това време, по традиция с Румен Йовчев, правим анализ на всичко това, което ви вълнуваше, което коментирахте, поствахте в социалните мрежи. Ще го направим и сега. Преди това обаче, нека да погледнем към нашата фейсбук страница, да ни започва. Там е традиционната ни анкета. Днес ви питаме, одобрявате ли отварянето отново на зелените коридори за вакциниране? Нека да видим как върви гласуването, въпреки че и в коментарите сте доста активни. Одобрявате ли? Да, повечето. 28, да. Одобрява тази възможност. Отново имаме три емотикони с смях, но... Да може сметим, да ги прибавим някъде, да. Но няма значение. Дори да ги прибавим към негативния, пак става точно така, че така. Имаме повече положителни резултати в случая. Само да кажем, че зелените коридори се предвижда да са за празниците. Нека да видим и някои от коментарите ви в тази посока. Милен Милчев, не е лошо да има коридори. Всеки, който иска да се вакцинира, а ще е чудесно и да се избира вакцината. Чуваш това, щяхме да го правим през март, после през април, сега вече през май. Ще попитаме и малко по-късно, между другото, дали такава възможност ще има. Тоест, дали трябва предварително се запише да си заявиш предварително вакцината. Поне за сега знаем, че ще има освен AstraZeneca и РНК ваксини. Стефан Василев за вакциниране. Къде отиде? Избяга. Добре. Така, ето, за вакциниране твърдо да. И всичко, което може да допренесе за поставане на колкото може повече. Колеги, дайте малко нагоре да видим коментара. Стефан Василев, малко повече. Няма. Явно няма да се получи. Този път не ми четете мислите. Трябва пак да опитаме нататък. Добре, Венцеслав Пехливанов, вече го видяхме като коментар. Ето го на Стефан Василев. Трябва да го прочета този коментар. Решила съм го. За поставяне колкото повече ваксина е правилно. Мислещите различно и не желаящите да се вакцинират, не е редно да стават агитатори. Не агитираме. Всеки да си преценява. В никакъв случай, разбира се, всеки си носи глава на мрената и всеки си преценява. Добре. Продължайте да ни пишете. Разнопосочни са мненията ви. Малко по-късно, както казах, тази тема така или иначе ще присъства в нашето предаване. Може да задавате и въпросите си към гостите в студиото, защото те именно трябва да ви отговарят на тях. Сега към останалите сюжети, които сме ви приготвили.
Вчера, пак свързан с тази тема, Костадин Ангелов, министъра в оставка по здравеопазването, каза, че е постигнат един своеобразен рекорд по вакциниране. Към 18.03 часа вакцинираните бяха... 21.306 души. Точно така пише Костадин Ангелов. Благодари за положените усилия на колегите си. Следващия месец, каза той, целим да вакцинираме по 50 000 души на ден. Убеден съм, че ще се справим и с това предизвикателство. Знае, заедно ще се справим. Дано, дано. 50 000 за сега към този момент ми изглежда малко трудно постижимо, но все пак и 21 000 си звучи внушително. Възможно е, ако за хората... За темповете, при които при нас, с които при нас се вакцинира. Да. Преминаваме към групите. Видяно в София, Пролетен плаж, Дружба 1, Езерото. Тук вече с наближаването на лятото все повече такива сюжети ще разглеждаме. Вече няколко пъти преглеждам групата Видяно в Слънчев бряг, следим морските групи, но ето София си няма море, но пък си има езерото в Дружба. Така едно доста харесвано езеро от живеещите там. Много хубаво място за разходки, знаем. Да, много хубаво. Виждаме... Ето и патетата си вече в езерото. Природа се събуди за нов живот. Точно така. Красиво. С идването на пролетта. Да, имаме колеги от там, които ни канят на разходка и сега цяла София да се изнесе там. Ще е много интересно. Добре. В групата Забелязано в Пловдив, тази публикация... Така, три момичета... Само да. Кой е автора при това, колеги? Мисля, че беше... Гинка Жечева. Гинка Жечева, да. Три момичета почувстват боклуците в парка, очевидно по собствена инициатива и по всичко личи, че... смятат да ги изхвърлят разделно, защото говориха за отделни контейнери и рециклиране. Обнадеждена се чувства Гинка Желязкова. Действително похвално. Тук имаше доста позитивни коментари, адмирации за тези деца, но разбира се, някои питаха къде са родителите им, защо трябва децата да чистят, трябва и родителите да дават... Сигурно са били някъде наоколо и са гледали наистина децата, за да направят нещо подобно, са го видели от някого. Аз така и не разбрах обаче къде е този парк, но така или иначе някакво междублоково пространство е, но браво на децата, хубаво е така... Да си играят дори те самите на чисто. Да така е. Гинка Желева, Жечева се чувства обнадеждена, ние също. И към следващият... Забелязано в София, тук това е... Да, коментарите тук са доста интересни. Това е в Студентски град. Ягор Иванов, Внесея. Да, Внесея предстои засаждане на картофи. Разбира се, иронично. Доколкото разбирам от публикациите тук, става въпрос за стадион. Толкова го пазиха този стадион. Десислава Паунова пише под тази публикация. Изгониха всички отбори да не играят на него. Изравняваха го, пръскаха го. Накрая конете му таковаха. Да, общо взето. Тук вече. След кои това... сме ние хората? Сме против закона. Да. Габриела Гаврилова днеска доста си играе с мишката. Не, Габриела, не знам кой, но после ще разберем кой е този човек. Добре, Габи. Не можахме да видим този коментар, въпреки че си заслужаваше. Така, къде е? Коментара на Делян, кой търсим? Не. Делян ни скролва горе и вече си сипе главата с пепел. Няма да можем да видим коментарите, добре, но така добре, или иначе хората са възмутени. Един, да, доста... защото знам, че се използваше този стадион и затичане рано сутринта от хора, които живееха наблизо, ако е за същото място, за което аз поне се сещам. И сега самия факт, че изглежда по този начин, нали, най-малкото е възмутителен. Е, вижда се, че е похабено игрището, действително, да. Точно като някаква разорана нива. А може би се подготвя с нещо по-добро, може би пък да сложат друга. Дано, само да не е за някакъв пореден треба... строеж, примерно. Дано, разбира се. Добре. Към следващата публикация, да. Забелязано в София, да. Тази шахта така също предизвика доста полемики в социалните мрежи. Вижда се, че е препълнена. Но все пак една шахта би трябвало да поема водата, а не водата да излиза от нея. И то виждаме, че тук няма дъжд в момента, не вали дъжд. Тя просто е задръстена и трябва да бъде почистена, разбира се. На Павел ли беше публикацията? Само да видим. В София се разиграва... Къде мислиш, че отива пясъка? Действието. Да, Павел. От 19 април... И с още неща, които можем да ви покажем. Имаме време. Една минута имаме. Да видим следващата публикация. На Васил Стоилов. Възлово кръстовище в София. Нека да изгледаме видеото, публикувано от Васил Стоилов. Внимание.
Виждаме оживен трафик. И един бързаш пешеходец. Това е на Сточна гара или някъде около Сточна гара, ако правилно се ориентирам, някъде там по Сливница, според мен. Мина, да, общо взето си мина като на зелено, но тук това е изключително опасно пресичане. Съответно, доста така от коментарите под това видео бяха негативни спрямо нея, защото ако не дай си Боже, има пътно-транспортно происшествие. Не, погледнете за какво става. Просто да, наистина... опасно пресичане в никакъв случай не трябва да се постъпва така. Наистина е доста безотговорно и след това се питаме защо и как стават и инцидентите. И още с неща, които са ни направили на Виолета Христова публикацията. Откъде обаче? Това, къде? Слънчев бряг. Забелязано в Слънчев бряг, да, вече с в очакване на сезона. Общо взето, вече така да минем на морската вълна. Да си помечтаем, все пак по-малко от месец остава до... Айде, да, месец, айде, да кажем. Да, и надявам се вече да усетим по-осезаемо затоплянето. Все още е пуст курорта, но дано и да се напълни. Да, съвсем скоро може би това ще се случи. Надяваме се вече при една доста по-различна ситуация, що се отнася и до коронавируса. Благодаря. Дано, това лято не бъде като миналогодишното. Дано. В очакване сме обаче на още едно голямо събитие, а именно Оскари 2021. Какво трябва да знаем за церемонията, ще ни разкаже един от журналистите, който е допуснат да отразява тази церемония. Николета Моралес, в която включваме от Съединените американски щати. Добро утро, госпожо Моралес. Кажете ни как ще се проведе тази година церемонията? Ами, добро утро. Благодаря много за включването. Много се радвам, че тази година ще отразявам Оскарите за БНТ. Трета поредна година ги отразявам и тази година ще бъде много по-различна от поредните две, в това, че ще бъде не само виртуална, но и темата тази година на Оскарите е донеси любовта си към филмите и ще изглежда по-скоро като филм, отколкото телевизионно шоу и ще бъде в две различни... показва две различни места. Едното ще бъде в Долби театърът в Холивуд и другото от Юнион станцията в Даунтаун Лос-Анджелес. И тази година, за разлика от други, само 170 човека са допуснати поради коронавируса и мерките, които се взимат за безопасност. Допуснати са само номинираните, тези, които ще дават наградите и техните гости. Има право само на един гост. И също така интересното е, че за разлика от други награди, които сме виждали, тази година публиката няма да носи маски, когато се показва на камера, за да има ефект като филм. Ами само когато има реклами, тогава ще си слагат маските. Причината е, че мерките са доста... взети са строги мерки и също така ще са тествани поне два пъти, за да са сигурни, че никой от тях няма коронавирус. И ще има малък червен килим, за разлика от други години, когато беше по-голям за звездите. Но пак ще ги виждаме преди самата церемония с красивите рокли. И също така петте песни, които са номинирани, ще бъдат изпяти четири от Долби театърът и една ще бъде в Хелзинки, Исландия. Но се очаква доста интересно шоу, което ще бъде режисирано от така известният Глен и ще бъде много интересно. Да, казахте, че все пак ще бъде и присъства на тази церемония. Това, разбира се, е положителната новина, но ако актьорите не са на място, ще има ли възможности за тяхното включване онлайн? Все пак пътуванията продължават да бъдат доста сложно организирани. Разбира се. Значи, разликата на Оскарите от другите церемонии е, че предпочита да не бъде връзката осъществена по Zoom или онлайн заради проблеми с техниката и предпочитат повечето номинирани да бъдат на място, за да може да се осъществи този ефект на кино, а тези, които не могат, ще получат наградите си и ще бъдат излъчени чрез сателитна връзка, за да бъде сигурно, че няма да има гличове или някакви прекъсвания. Да си припомним и защо с такъв интерес и нетърпение очакваме тази церемония тук в България. Мария Бакалова е първата българка номинирана за Оскар тази година. Стискаме и палци. Преди да ни кажете какви са и шансовете, буквално преди церемонията, тя ще бъде ли придружена от някого на тази церемония? От това, което съм чела, е, че тя иска да доведе майка си на церемонията, тъй като тя е нейният най-голям фен. Но за сега не се знае дали може да вземе виза, за да може да присъства, а ако не, предпочита да вземе приятел, с който живееше в Холивуд, Кейт Хъдсън. Така че той е план Б.
но ще видим с кой ще се покаже на самата церемония. И така, за шансовете и няколко думи да кажем, доста награди, кинонагради вече бяха раздадени. Има ли тя възможност да вдигне така желаната статуетка? Аз самата смятам, че има много голям шанс, 90% да вземе Оскар, тъй като тя прави доста добра медийна кампания тук за филма в, и точно дни преди Оскара на големи телевизии, телевизионни предавания. Така че мисля, че много от самите медии също искат тя да спечели, но най-голямата ѝ конкуренция е корейката от Минари, Юн Ю Джунг, тъй като тя имаше доста силно присъствие и спечели наградата на актьорите. Така че между двете се смята, че ще бъде борбата. 50-50 смятат, едни смятат, че ще бъде Мария, други, че ще бъде тя. Но аз лично смятам, че Мария ще спечели и донесе Оскар за България. Всички се разчитаме на това и се надяваме. Стискаме палци. Няколко думи на финала на нашия разговор за отразяването на тази церемония. За вас, журналистите, пак да кажем, именно Николета Морале ще ни държи в течение и за БНТ. Как ще бъдете, къде ще бъдете ситуирани, как ще се случва тази година? Да, разбира се, и медиите ще бъдат виртуално тази година, за разлика от 3, когато бяхме на място. Ще бъдат 600 журналисти от цял свят и то по Zoom връзка, когато за да си избегнат гличове, ще бъде малко сложно, но все пак се надявам, ако Мария вземе Оскара, да съм там, за да задам въпрос. И ще бъдат избрани 3 или 4 журналисти за всеки печеливш да му зададат въпрос. Така че се надявам, че ще бъда една от избраните, когато и ако Мария спечели своят Оскар. Но ще бъде доста интересна церемония, която се надявам да бъде и успех за България. И ние се надяваме. Благодаря много за това включване. Надявам се при следващото такова наистина да имаме вече добри новини, които да коментираме с вас. Добри новини до някъде и за туризма вече в Поварненското, в Варна и района. Първите за сезона 125 израелски туристи пристигнаха на летището в Варна. Гостите ще бъдат настанени в хотели в курорта Златни пясъци. В събота на Варненското летище се очаква и още един полет с туристи от Израел. Израелските туристи пристигнаха в добро настроение на Варненското летище. Повечето от тях са вакцинирани срещу COVID-19. Израелски туристи недоумяват защо България изисква от тях отрицателен ПСР тест, при положение, че в Израел 5 милиона души вече са вакцинирани срещу COVID-19, а заболеваемостта е едва 0,2%. Имаше много туристи, които веднъж вече си направили резервация за България, когато наближи датата. Те променят с дестинации, където не се иска този допълнителен тест. Хубаво е да се знае, че един израелски турист, всеки един от тях, който днеска дойде, той ще трябва да направи 3 ПСР-а. Експерти алармират, че държави като Грузия могат да привлекат израелските туристи за сметка на България, защото не изискват влизане с отрицателен ПСР тест. Освен това, у нас най-евтиният тест е 60 лева, докато в Батуми е 20 евро. Точно хора, които са записани за България и се прехвърлят за Грузия, мисля, че е спешно необходимо да се направи промяна и това нещо да се спре. Миналата година по това време съществуваха така наречените зелени страни, червени страни. Ако трябва да гледаме тази година, ако се въведе този модел, това би бил подходящ модел. Израелските туристи, които пристигнаха във Варна, казаха, че не изпитват притеснения. За трети или четвърти път сме в България, но за тази година това ни е първото посещение. Чувстваме се сигурно тук. Ще видим, на ваканция сме. Очаква се в събота на летището във Варна да кацне още един самолет с израелски туристи. По план полетите ще бъдат в четвъртък и събота. Първите израелски туристи в Бургас трябваше да пристигнат на 6 май, но полетът е отложен за 13. Проекто Кабинетът. Какви са ходовете за съставяне на правителство? Анализът на Валерия Велева и Валери Найденов. Полицията задържа стрелеца от врачанското село Манастирище. Как се стигна до фаталния инцидент, при който мъж застреля своя съселянин? Вандализъм с флекс. Кой и защо отряза и открадна дворните врати на две столични училища на живо? Да се събудиш без парите в банковата си сметка или да ти вземат автомобила? Как да предотвратим документната измама? Коментар на адвокат Димитър Марковски.
Отново зелени коридори за имунизация срещу COVID. Ще можем ли да избираме ваксината? Доктор Радосвета Филипова. Пускат третата метролиния до Горна Баня. Колко пътници ще обслужва? Гост инженер Стоян Братоев. Здравейте отново, уважаеми зрители. В следващите минути ще ви припомним една история, която екипът ни следи, защото я приехме много при сърце. Борба за живот, борбата на 10-годишния Дени. Преди години той и семейството му чуват диагнозата левкемия. След продължително лечение чуват и добрата новина. Болестта е в ремисия до преди няколко месеца, когато ракът отново се връща. Но като истински боец, нито Дени, нито семейството му се отказват. И сега се надяваме, че ще чуем и добри новини от Израел. Включваме Дени и неговото семейство. Добро утро и на трима ви! Чувате ли ме? Да, Жени, здравей! Първо към теб. Как сте? Как сте тримата? В момента сме настанени в залата за следтрансплантация. Да, добре, добре се чувства. Фибрилен е, има температура, има болки в коремчето, но това е нормално. След трансплантация са нормални такива странични реакции. Дано да няма нещо, което да е по-болезнено. Надяваме се, да. Надяваме се, Дени, да се справиш. Да кажем само и за нашите зрители, че операцията, трансплантацията вече е минала. Ти за това говориш. Всъщност, кога беше тя? На 19-ти, това беше преди 4. Преди 4 дена. 4 дни вече минаха от тогава. И сме настанени в тази специална стая, в която е в изолация. Няма достъп от други хора, няма достъп до нея. Като е под непрекъснато наблюдение на лекарите. Какво казват лекарите? Какво казват лекарите за неговото състояние? За момента е добре. Развива се нормално. Да, нормално се развива. Има болки в време, които са нормални след трансплантация. Чакаме и други странични реакции и да се надяваме да не са толкова болезни. Но това е първите две седмици след трансплантация са така. Дени, да кажем здравей на теб. Надявам се, че добре ни чуваш. Как се чувстваш в тази сутрин? Кое ме? Как се чувстваш? Еми, добре. Това е малко студен. Стана пред маличко. Отново видяхме усмивката, така че благодаря за тази усмивка на Дени. Надявам се, че той и вие знаете колко много хора ви стискат палци тук в България и с нетърпение очакваме наистина добри новини. Кажете ни, защото в предишното включване ставаше дума за това, че са нужни средства за лечението му. Все още ли имате такава нужда от пари? Да. За съжаление, доста скъпо и продължително излезе лечението. На Дени не очакваме, но лекарите правят всичко възможно. В интерес на истината, това е като ние имаме нужда от още 80 000 долара, които са необходими за едно лекарство, което служи за защита на черния дроб. След трансплантация това е фатално като цяло и въпросното лекарство. Събрали сме част от паричките, но 80 000 долара още дължиме, които трябва да се съберат до края на месеца. Доста непосилна сума и голяма и доста кратък и период за събиране. Надяваме се, че ще успеем. Предишния път бяхте организирали благотворителен базар. Подобна инициатива сега има ли? Как хората, които могат и искат, могат да ви помогнат? Дени има дарителска сметка, на която се събират средствата и чрез която се разплащаме към болница, към клиника Суразки, където сме в момента. Тази дарителска сметка, да, тя е обявена на благотворителния базар.
Да, във Фейсбук има също така информация за нашите зрители. Могат да потърсят и ако могат, пак казвам, нека и да помогнат. Всъщност, от тук нататък, какво лечение се очаква? Какво ще се случва в следващите дни и седмици? До кога трябва да останете в болница? От тук нататък се чака този период на две седмици, в който дай Боже детето да се възстанови максимално най-добре. И след което се изчаква качване на неговия собствен имунитет. Той ние в момента за това така сме изолирани, че той е с абсолютно нулев имунитет към всичко. Включително даже и ние за него сме, нали, като непознати. И след качването на неговия собствен имунитет, те хора тук си го следят постоянно, нали, това нещо. Като дай Боже имаме добро развитие на тези показатели, от тук нататък вече се надяваме, ако има някакво поддържащо лечение, то да е медикаментозно. Както, примерно, поддържащата терапия, която е провеждана в България след като бяхме в ремисия. За това възстановяване в България ще има ли достатъчно условия къде да се случва и как да се случва? Ако е медикаментозно, не е проблем, нали, това нещо да се случи в България или другия вариант, примерно да си имаме контрол на тази тук. В момента ние, когато дойдохме декември месец тук, най-големият проблем се оказа и COVID-пандемията, защото всичко вече беше запълно на територията вълна. Ние едвам с 300 мъки хванахме пред последния полицията в Тел-Авив. Клиниката не се знаеше дали ще ни приемат, тъй като имаха постоянно и тук е карантина и абсолютно всичко беше фронтално и въпитка. Надяваме се тези неща, ако вече няма нали таки локдаун и това надяваме се, че нещата могат да се случват по-рано. Надяваме се и нещата и с COVID да се оправят, а и за вас да бъде по-спокойна ситуацията. Как Дени се справя с тази ситуация в момента? Обаче ние го виждаме и даже ни подари малка и усмивка преди малко, но все пак има ли нещо, което го тревожи, нещо, което иска да каже на хората, които и сега го гледат? Дени е невероятен боец. Дени се справя толкова добре, че просто няма думи. Детето вече е твърде голямо вече за тези работи. Всяко едно дете, което е преминало през тези отделения, израства много рано. И Дени вече е толкова голям, че просто ако ви кажа, че той повечето работи сам ги вижда, даже и медицински, и това е просто сам ги разбира, сам някой път, даже нас ни напътства, той какво казват и тук лекари, тъй като все пак, нали, и езиковата бариера на някъде супер, нали, но той по-разбира даже и от нас някой път. По-бързо се сеща за какво става въпрос. Деня е невероятно, това нещо е от отделението, което харесва толкова, иначе се занимава с всякакви други работи, има си. Аниматори, които да. Ами, да. Просто се. Трудно е вече четвърти месец. Липсва му единствено излизането на гонки и зрителя. Чакаме търпение да. Да се върнем в България. Това е за най-лошото. Няма повече да ви притесняваме. Благодаря много за това включване. Надявам се следващото ни виждане е да не от болничната стая по този начин, а някъде навън на разходка заедно с Дени. Благодаря ви, дай Боже. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, ако искате, можете да помогнете. На Дени, както разбрахте, продължава да се събира средства за неговото лечение. Достатъчно информация има в Фейсбук, има и страница, и на благотворителния базар, който беше организиран, за да видите сметката. Така че, ако можете, го направете. А сега ще ви разкажем за една хакната банкова сметка за взети, но след това и върнати 9 милиона лева. За случая разказва Тихомир Игнатов. Преди няколко дни доктор Пламен Русев, който освен известен филантроп е и инвеститор в различни световни компании, получил тревожно обаждане от свой приятел, норвежки бизнесмен. Оказало се, че норвежка банка авторизирала превод към сметка в България за почти 9 милиона лева.
по-малко от половин час или нещо такова, след като преводът е бил направен, той го е видял през онлайн банкирането си, след което аз веднага започнах да звъня на моите контакти в конкретната банка. А конкретно фирмата, от която са били източени парите, се занимава с здравеопазване. Всъщност тяхното семейство е най-влиятелното семейство в Норвегия и най-богатото семейство в Норвегия, семейството Хеген. И спасихме наистина имиджа на България пред едни потенциални, ако щете, дори инвеститори в България. Бързата реакция на банковите служители е спасила крупната сума на бизнесмена, която вече е върната обратно. Моят приятел ми каза, че предния ден е имало слом в неговия офис. Като че ли е имало физически достъп до документи, които по един или по друг начин са дали достъп до съответните имена, пароли и така нататък. Потърсихме за коментар представители на Българската банка. Оттам изпратиха писмена позиция, в която се посочва, че за случая са уведомени компетентните органи и се води разследване. Имената на норвежкото търговско дружество, както и на фирмата получател у нас, са обект на банкова тайна. За сега е ясно, че адресът, на който е регистрирана фирмата, е на улица Христо Белчев, София. Видяхме, че са регистрирани общо 92 компании, всяка от която все по-красиви. Все с такива имена, нито една, поне аз не видях нито едно българско име, все някакви чужденци. Тази специално беше на, сега вече не е пред мен името, беше някаква африканка с 4 имена. Оде с 10 лева уставен капитал. Кой стои зад измамната схема и какви пробиви в сигурността са допуснати, тепърва трябва да установят властите в Норвегия, където вече тече разследване. Според IT-специалисти, крупните финансови схеми, освен сериозни познания, изискват и предварителна информация за жертвите. 90% от поразиите, които се случват от програми, които правят тия поразии. Някой програмист е написал нещо, което някакви скриптове обикалят и правят някакви поразии. Останалите 10% вече са сериозни хора, специалисти, които имат информация. Превенцията срещу измамите е добрата онлайн хигиена. Трябва да се обръща много голямо внимание на какви пароли съхраняваме, как ги съхраняваме, как сме ги направили, въобще колко акаунти поддържаме. Хубавата парола трябва да бъде поне 15-16 символа, да има като под символи визирам, да има малки главни букви, цифри, специални знаци. И друго важно правило. Нито една финансова институция не кара потребителите си да последват линк в имейл, водещ до сайт със съмнителен адрес. Изискваш данни за пароли за електронно или мобилно банкиране. И тъй като такива измами, за съжаление, вече станаха доста чести, включително и на територията на нашата страна. Преди няколко дни ви разказахме как служителка в институция за бързи кредити се е възползвала от личните данни на свои клиенти и е теглила пари от тяхно име. И за това ще поставим и днес темата с адвоката Димитър Марковски. Ще говорим за измамите, схемите, начина по който хората могат да защитят себе си, имуществото си, банковите си сметки, както разбрахте преди малко. И още един интересен разговор ни предстои в следващите минути. Става дума и за ваксините, и за вакцинирането с доктор Радосвета Филипова, която е секретар на Националния вакцинационен щаб. Ще говорим за това на базата на какви данни в момента се взимат решения, как да се случва точно вакцинирането, включително и подробности за отварянето отново на зелените коридори около великденските празници, какви ваксини и къде ще бъдат разпределени те. Трябва ли предварително да се записват хората в тези коридори и да заявяват предварително с каква ваксина искат да бъдат вакцинирани личните лекари, как ще бъдат включени в цялата тази работа, малко по-късно в предаването. Но като ви анонсирам и този разговор, нека да ви напомня, че на нашата фейсбук страница Деня започва. Днес питаме вас, дали одобрявате отварянето отново на зелените коридори за вакциниране. Нещо, което ви казах и преди малко. Да видим как върви гласуването до момента и след това към коментарите ви. Одобрявате ли? Повечето от вас отговарят положително. Да, видяхме, че много хора наистина се възползваха от тази възможност, въпреки че се редиха на опашки и в по-студените месеци се вакцинираха именно на тези коридори. Нека да видим и части от коментарите ви.
Стефан Василев пита с този въпрос на отговори в предишния коментар. Заформи се една дискусия да се махнат AstraZeneca и президента ДД. Валентин Димитров го пише. Искам спутник като Унгария и Сърбия. Стефан Василев пита защо да се дадат доводи. Нека да не влизаме в подробности на този разговор между тях и да видим следващите коментари. Марио Колев, аз ще чакам българската ваксина, в крайен случай руската. В мене всички ваксини са български и руски, имам доверие. Вяра Бързилова, нямам никакво доверие на брифинга, като говорят. Защо? Ще разберем малко по-късно. Всъщност как се взимат в момента оперативните решения, това също е много важно. Ангел Спасов смята, че отново ще стане объркване за организацията, както ви казах. Много важна тема, ще коментираме и малко по-късно. Лазар Лозе, в Америка спряха ваксината с Джонсън, в Европа с Астра, на България няма проблеми. Защо се прави това? Пише във Ванята, одобрявам, разбира се, правителството обаче не прави всичко възможно, за да бъдат вакцинирани по-бързо и повече хора. Националната здравна информационна система не работи. В имунизационните кабинети, ДКЦ-тата в Пловдив, има само AstraZeneca. Не виждам и никаква разяснителна кампания по медиите за вакцинацията за онези 30% от населението, които не желаят да се имунизират. Шесто място света по смъртност на 100 000 човека е прекалено скъпа цена за вече изчезващ народ. Затова ви отново казвам, че може да задавате и вашите въпроси към доктора Досвета Филипова, която в минутите около 7.45 ще бъде наша гост. Всичко свързано с ваксините, онези, които ще се използват и се използват в нашата страна и за организацията, малко по-късно ще разберем от нея. А сега кратко прекъсване за реклама. Здравейте отново, уважаеми зрители. В следващите минути ще ви разкажем за един сериен вандализъм спрямо две столични училища. На известни са отрязали портите към входовете в 138 и 31 училище в квартал Гео Милев. Престъпленията са извършени през ден. Възстановени ли са щетите? Ще разберем сега от Кристиян Гаров. Добро утро, Крис. Добро утро. За пореден ден 138 училище тук в столичния квартал Гео Милев осъмва без една от входните си врати. Ами можем да кажем, че не са възстановени към този етап. Сега ще ви покажем и как изглежда следите, оставени от вандалите. Виждате, по всяка вероятност тук е става въпрос за ножовка, поне така се твърди и от училищното ръководство. А ден по-късно пък в столичното училище 31 Иван Вазов, също в Гео Милев квартал, е отрязано около близо 24 метра от металната ограда вътре. При нас са представители на двете училища, както и районния кмет на Слатина. Първо към вас, господин Стоянов, кажете ни как и защо се стигна до този вандализъм? Как с ножовка? Защо? Не мога да кажа. Една така доста по-приятна сряда сутрин, идвайки на училище, видях, че вратата липсва. А за щастие имаме видеонаблюдение, както към столична, така и наше си. Но това видеонаблюдение няма така поглед към входната врата. Тоест не са запечатани въпросните извършители. Обхваща се тази страна от към улицата, но аз доста до тия камери нямам реално погледнато. И се надявам, тук и от съседните сгради, ако има някакъв вариант да се засекат поне в коя посока са тръгнали, къде са се движили, да се установят. Какви са подозренията ви? Все пак не може да нямате. Подозренията в сряда бяха едни, че някой недоволен гражданин, който не може да си разходи кучето сутрин, или съсед, но след като има някакъв рецидив вече тук в района, подозренията аз нямам подозрения. Мисля, вече полет на фантазията без някакви... Кога ще започнете да възстановявате тук щетите? Пуснахме запитване до няколко фирми дали ще могат да изработят поне наподобяваща на другата врата. Надявам се другата седмица да имаме отговор вече и резултат.
това първи подобен случай на вандализъм ли, или друг път е имало и други посегателства върху училищното имущество? Ами толкова сериозни не, катинари са рязани на различните входове на училището. И то в последните седмици. Може би се е било прелюдие към това, което ще се случи сряда. Така, според вас, по предварителна преценка, колко ще ви възлизат щетите? Колко ще излезе една врата да се сложи нова? Може би от няколко стотин лева до 1000, според зависи. Добре, господин Левордашки, заместник директор на 31-во, кажете ни при вас какви са щетите. И както казахте вие, около 24 метра ограда, открадната, рязана е през нощта с ножици за ламарина и така, като по обем работа и специалистите, които идоха гледаха, казаха, че това е правено поне час и половина. Съвсем спокойно, въпреки наблюдението на Столичната община, което явно никой не гледа. И така. Видеонаблюдението обаче при вас са засекли силует, доколкото разбрахме? Видеонаблюдението на нашите камери са засекли, на нощно време училищните камери няма кой да ги гледа. Докато Столичното видеонаблюдение си има денонощно хора, които го поддържат и би трябвало да го гледат. Но никой не е реагирал и за нас е необяснимо как човек, който толкова време се мотае в обсега на камерите, не е реагирал, не е пратена полиция да се види какво се случва, макар че много добре се вижда какво прави. А след това на другия ден 10 човека от полицията се занимават с този случай. Вие в момента, след това ще занимава прокуратура и така нататък. След това ще занимаваме и ние, за да възстановяваме щетите. Започнеш ли възстановяването на щетите? Извикалихме още вчера човек, след като мина полицейски оглед, взема размерите, чакаме оферта и така. При вас има и послание от страна на извършителите. Какво е то и къде е написано? Написано е на топлата връзка между училището и физкултурния салон и е против носенето на маски. Вече е почистено пространството? Да, почистено е, всичко е това, но това са щети, които първо не е редно да се правят, нали, да се причиняват, независимо кога, дали на училище, дали на частна собственост. И което е по-лошото, че дори друг път, както и при колегата се е случило да има вандализъм, няма никакви последствия, никога не е фанат извършител и така нататък. Просто училищата са като нощно време, като някакъв лазий за престъпност, защото навънка все пак има частна собственост, хората си спътат в тези къщи и апартаменти, в училището станат, че няма никой, може да се правят каквото си искат. Господин Илиев, вашия коментар за тези системни вандалски актове? Коментара ми е, че съм наистина възмутен и трябва да си отговорим защо се случват тези неща. Според вас защо? Има няколко причини. И първо, очевидно, става въпрос за някакъв вид протест на гражданите срещу затварянето на училищните дворове. Само че за да се отворят тези дворове, трябва да бъде осигурено тяхната поддръжка, тяхното опазване, охраната. В момента всички училища в България получават едни делегирани бюджети и от тях те трябва да осигуряват поддръжката на материалната база, охраната, която, както чухте, те го правят, но според мен трябва да има отделен бюджет, който да е фиксиран на базата на съществуващата материална база. Дали в училището има 200 или 500 деца, размера на училището е еднакъв, размера на оградите, обхватът, който трябва да бъде наблюдаван, е един и същ. Поради тази причина смятам, че това трябва да е съвсем отделно перо в бюджета, за да може да се осигури спокойното ползване на двора и сигурността на самите ученици и материалната база. Другото нещо е, че могат да се създадат ясни правила за ползване в извънучебно време, говоря за събота и неделя, на базата. Защото да, хората явно протестират срещу това, че нямат достъп до тази база. Но трябва да има ясни отговорности. Мисля, че тук е ролята на обществените съвети към всяко едно училище да проведат разговори с родителите, кой от тях ще може да поеме отговорност да опазва тази база. Но трябва да има ясна отговорност. Не може така просто всеки да влиза и да ползва и след това да оставя на грижите на самите директори и на училището да чистят и да възстановяват щетите. Добре, благодаря и на трима ви за този разговор. И така, както разбрахте,
Тук предстои да бъдат възстановени щетите и по двете кражби са подадени сигнали към първо районно управление на полицията. За сега няма яснота дали са установени извършителите. Надяваме се те да бъдат задържани в най-скоро време. Да, надяваме се още повече, че очевидно това не се случва за първи път и очевидно директорите нямат много надежда, че този път хората, които са го извършили, ще бъдат заловени, но все пак камери са ги уловили, така че продължаваме да следим този случай. И като си говорим за престъпления, продължаваме тази тема, но с коментари към други неща, които направиха впечатление в последните дни. Говорихме за кражба на лични данни, самоличност и тегляне на бързи кредити. Вчера пък коментирахме големият обир, който стана в Пернишко от инкасо автомобил с 500 000 лева. Всичко това и преди малко, което ви разказахме в репортажа на Тихомир Игнатов, ни даде повод да поканим адвоката Димитър Марковски. Добро утро! Здравейте. Добро утро! Здравейте на вас и зрителите! За да можем, адвокат Марковски, с вас да коментираме толкова ли сме уязвими и ние като с нашите лични данни и системата като цяло за подобни посегателства. Но да започнем едно по едно и с последното така фрапиращо наистина престъпление с кражбата от инкасо автомобил. Мислите ли, както каза вчера в нашото студио криминалиста Иван Савов, че като цяло тази дейност в България не се изпълнява точно по нормативната уредба? Говорим за инкасо дейността. Разбира се, закона за частно охранителната дейност е дал един много добре и стройно подреден закон, който регламентира всички тези изисквания, които трябва да се спазват от частните фирми. Очевидно, въпросът е свързан с това дали се упражнява достатъчен контрол за самото изпълнение на закона и дали някъде не се самите частни охранители не се отнасят небрежно към професионалните си задължения, които са свързани в край на краища с една огромна отговорност. Защото тези инкасо автомобили по обичайната си практика съхраняват и опазват изключително големи парични суми, които се набират от множество търговски обекти. Трябва да има много, много стройна организация, ред и дисциплина. Най-голямото нарушение е това, че не са трима, а двама служители в един инкасо автомобил ли е според вас? Аз смятам, че трябва да се преценява за конкретни случаи. Нарушенията може да са много повече, освен това, че те не са били в необходимия брой екип и състав, който трябва да извършва събирането на тези големи парични суми. Разбира се, разследването ще установи какви пропуски има, но в края на краища трябва да си кажем и нещо друго, че колкото и стриктно да се изпълнява закона, колкото и да е добре организирано всичко, никой не е застрахован от такива криминални събития. Като казвате застраховано такива криминални събития, парите в инкасо автомобила застраховани ли са и има ли някаква граница до каква сума трябва да се превозва? Обичайна практика е да има застраховка на в края на краищата, но носи се товар. Този товар са парите, които се събират. Обикновена практика и смятам, че категорично има. Без, нали, да конкретния случай да имам 100% информация, но смятам, че е застрахован товар и разбира се, това би породило последиците на едно застрахователно събитие, един такъв грабеж. И да завършим тази тема. Смятате ли, че нещо в този въпросен закон за охранителната дейност трябва да бъде подобрено, имайки предвид наистина не един-двата случая, които сме коментирали като има? Смятам, че по-скоро трябва да се засили контрола, за да може да има превенция на такива случаи. Кой осъществява контрола? МВР? Министерство на вътрешните работи осъществяват контрол върху частно охранителната дейност. Особено трябва да се внимава в подбора на кадри, нали, който се свежда не само, нали, до това един човек да не е осъждан, да няма, да не е криминално регистриран, така нататък. Нали, едни формални тестове психо, през които се преминава. Самия подбор на частно охранителните фирми трябва да е доста прецизен, защото виждате не малко са случаите, в които в края на краища разследването стига до това, че има вътрешни хора, нали, за извършването на тези грабежи. С интерес ще проследим разследването. Още повече, че предишният подобен обир все още не е разкрит и извършителите не са ясни. Може би са същите сега, може би не. Още криминален сериал се заформи по тази линия. Ще факт, видим. Факт, това е предизвикателство за криминалистите да установят, да тръгнат по горещите следи на престъпление. Да поговорим малко и за кражбата на самоличност. Аз припомних един случай от
миналата седмица служителка в компания за бързи кредити, разполагайки с личните данни на свои, на свои клиенти, изтегли немалка сума пари от тяхно име. Днес в репортаж на Тихомир Игнатов стана дума за това как е хакната банкова сметка с 9 милиона в нея. Слава Богу, там благодаря на бързата реакция парите са върнати. Но толкова ли сме уязвими? Всеки ли наистина в момента ни разполага с личните данни? Уязвими сме. Вие виждате и с този мега скандал с личните данни от НАП, който изтече информация. Уязвими се. Живеем в едни времена, в които киберпрестъпността е изключително подготвена с кадри, с техника, с познания, с възможности. Хайде, нали, за гражданите, нали, едно на ръка, но много ми е странно такива големи IT компании, нали, които в края на краища, нали, са генерирали изключително големи суми, се отнасят малко небрежно към тази своя електронна сигурност. На Запад има обичайна практика в такива големи корпорации, има огромни киберсигурност отдели, които осигуряват и пароли, и обезпеченост, и една изключително висока гаранция, че няма да се стигне от такива ситуации, като господина, който го видяхме. Но ние като граждани какво може да направим? Данните ни от НАП, например, изтекоха, и не само от НАП, и при това имаше и други течове. И какво да направим сега? Трябва да бъдем много, много предпазливи в това по какъв начин си предоставяме личните данни, личните документи, на кой, в каква ситуация да изискваме информация, по каква причина си изискват наши лични данни да бъдат предоставени. Трябва да бъдем самите ние по-малко осторожни като чили, което все пак си е някаква преграда към това да се стигне до с лесен достъп до личните данни. Но е факт, че ние навсякъде в граждански оборот за щяло или за нещяло си раздаваме хей така нашите лични данни, което вече е една крачка напред пред тези, които недобронамерено желаят да ги ползват. Но когато става за кражба на лични данни, особено когато се тегли от нея, че има кредит без той да знае, се влиза в една спирал, докато докажеш, че ти нямаш нищо общо и прочее, вече си с досиети, самият не можеш да изтеглиш кредит. Има ли някъде законодателна празнина, която трябва да бъде запълнена? Факт е, че много, много бавно се стига до това. Даже ще ви кажа и мой скандален частен случай от практиката ми. Чуж граждани, на който по такъв начин бяха откраднати личните данни. И докато се разплете ситуацията, му изтекаха документите, с които той може да пребивава тук, и се наложи абсолютно да го изведат от пределите на държавата, като една много тежка последица. Разбира се, после аз бях уведомен като негов адвокат, че това е престъпление, че е злоупотребено и така нататък. Може би скоростта на разследване трябва да е по-динамична и по-бърза. Между другото, има начини и механизми да тази скорост да бъде засилена. Ето сега, примерно, е много популярно вече новата политическа власт в държавата говори за законодателни промени, че трябва, нали, да се спре фигурата, примерно, на вечни обвиняеми. Въобще скоростта на досъдебните производства да има процедурен механизъм да се забърза и засили. Това ще е добро. Как се случва и какво да направи човек, който един ден се събужда и вече няма фирма, например? Това е много шоково. И пак казвам, аз имам фрапантни случаи от моята практика като адвокат. Много е лошо това, защото в това, което вие казвате, събужда се сутрин човек и усилията от целия му живот, които са примерно вложени в едно търговско дружество, да развиви, в един момент се срутва всичко в един момент. Ходенето е голямо после по мъките. Е, как се доказва, че тази фирма е твоя? После пак. Много трудно с поредица от съдебни дела. Изчаква се да има влезала в сила присъда по отношение на този евентуален извършител, да, ако се стигне въобще до него. Механизмът е много труден. Там има поредица от измамливи действия, документи, замесени хора. Въобще е много, много трудно. И разбира се, в края на краищата, като се установят фактите по делото и се види, че има извършено престъпление и тази фирма е била обект на кражба, въпросът е като се възстанови какво има във фирмата. Защото обикновено в този период, докато трябват всичките тези юридически събития и съдебни, обикновено те се разпродават имущество, източват се сметки и нещата са доста необратими. Страдат хората.
факт. Сега, като говорим за това как се събуждаш без фирма, един ден може да се събудиш и без автомобила си. Сигурно сте чули за последния такъв случай. Вчера собственикът на Лоутопия Ивайло Пенчев съобщи във Facebook страницата си, че ламбургинито му е откраднато по документи и че според КАТ лично той е дерегистрирал колата си. Как това е възможно? А тя си стои там някъде на някой си етаж, нали, все още, но по документи не е него. Да. Възможно е. Възможно и не само в България. Нали, се тръгваме от там, че ние сме държава на абсурдите. Не, има го навсякъде по света това нещо. Господин Пенчев не е единствената жертва на подобно престъпление. Трябва да се тръгне, както се казва, по горещите следи на престъплението, защото принцип е, че няма престъпление, което да не остава следи. Възможно е дерегистрацията на колата, тя е процедура свързана с това, че се предават талоните на автомобила и регистрационните табели. Може би ще е интересно да се види записите. Те криминалистите оттам са почнени най-вероятно. Да се видят записите в КАТ, как се е случила самата дерегистрация. А това не бива да го учудва, защото в края на края ще става въпрос за един изключително скъп автомобил, който очевидно е подготвен да бъде откраднат. Много лесно е, когато тази кола е дерегистрирана, крадците да са подготвили и да изготвят документи с други регистрационни табели, с друг талон. Тя става много лесна за изнасяне през граница. Да, но той самия казва, че документите на колата не са напускали сейфа му. Как тогава е станал тази документ? Ясно, не е необходимо. Те могат да продължават да си съдат тези документи в сейфа. Не е особено трудно да бъдат фалшифицирани образец 1 и 2 от талоните за регистрация на пътно превозно средство. Предават се едни фалшиви регистрационни табели, които съответстват на тези, които са монтирани на автомобила, и колата де юре и де факто е дерегистрирана. И с това ще завършим, но се оказва, и той самия го казва, че може би, ако е карал този автомобил, например, на границата, самия той е можел да бъде обвинен, че е откраднал този автомобил. В един момент ти ставаш престъпник. Да, естествено, ако го спрат и му направят една проверка по регистрационните номера, ще видят, че автомобилът е дерегистриран. И тя и собствеността, доколкото се ориентираме, сменена. Така че, да, ще изпадне в неприятна ситуация, господин Пенчев. Добре, благодаря ви. Всъщност това е един безкрайен разговор и това, което можем да обобщим от него, е първо ние самите да пазим повече собствените си лични данни, доколкото това е възможно. И второ, може би институциите да бъдат и малко по-бдителни с всичко това, което се случва. Законодателя пък да направи законодателно, което може. Нали така? Факт. Благодаря ви. Yes. Адвокат Димитър Марковски и с практиката, която има и до момента свързано с това. Сега, както от сутринта ви казвам, една много добра новина за шофьорите. Пускат движението в ремонтирания участък. 10 км участък от магистрала Тракия между пътен възел Черепан и пътен възел Черепан Исток. Десислава Петкова е сега на място, да ни каже повече за ремонта и вече пуснато ли е движението. Деси, здравей! Добро утро. Все още движението не е пуснато в този участък. Това ще стане днес около 11 часа. Както знаем, ремонтът тук стартира в началото на февруари. Започна реконструкцията на близо 17-километровата отсечка, която е строена 2007 година и по нея се бяха образували коловози. Асфалта беше станал на вълни. Затова дълго време ограничението тук бе 90 км в час. В началото на месец април бяха пуснати 6 км от пътното платно. Днес са останалите 10 от този ремонт на 17-километровата отсечка. Подменена е носимоспособността на цялото пътно платно тук по метода на студеното рециклиране. Работеше се максимално и в двете платна без почивен ден. Строителите се притесняваха от метеорологичните условия и дали тази отсечка ще бъде пусната в срок, но тя даже се пуска преждевременно, тъй като първоначално бяха обявили, че това ще стане в краят на месец април. Ремонтирани са 9 съоръжения, поставена е нова маркировка, ограничителни мантинели. Има специална маркировка тук, която гарантира безопасността на водачите. Евентуално, ако те заспат зад волана, тя ще ги върне отново в пътното платно. Ще продължи ремонтът и на останалите 23 км до Стара Загора.
затвора, като отново ще бъде на принципа на студеното рециклиране и ще бъде подменен целият асфалтов слой, както и ограничителните съоръжения. Поставени са и знаци. Този ремонт трябва да приключи в краят на месец юни, така обявяват строителите. Днес започва работата по този 23-километров участък. Осигурен е обходен маршрут за шофьорите през Чирпан до Стара Загора, където отново те ще могат да се качат на автомагистрала Тракия. А от Агенция Пътна инфраструктура призовават водачите да следят сигнализацията и указателните табели, за да не се объркват, а ние оставаме тук, за да видим пускането на този 10-километров участък от общо 17 км, чийто ремонт стартира през месец февруари. Благодаря ти, Деси. Наистина една дългоочаквана новина за шофьорите, които няколко години подред доста неприятни чувства изпитваха, преминавайки през това трасе. Виждаме вече по какъв начин изглежда то. Сега обаче ще говорим за нещо, което е и тема основна в нашето предаване. За нея ви питаме на нашата фейсбук страница, свързана с отварянето отново на зелени коридори за вакциниране около великденските празници. Тук е доктор Радосвета Филипова, секретар на Националния вакцинационен щаб. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Да започнем с въпросите, които поставят и нашите зрители именно във фейсбук страницата ни. А именно, трябва ли сега предварително да се заявяват, да се записват за тези зелени коридори някъде? Не, единственото, което трябва да направят, за да не стане лутане и да не се изхъбят нервите по време на празниците, е да проверят кои зелени коридори ще работят, кои пунктове практически ще работят и с какво работно време. Защото имайте предвид, че все пак празниците са дълъг период, хората вече са изморени и няма да работят всички обявени в заповедта на министъра пунктове. Това ще стане на регионално ниво. Това искам да подчертая. Всяка регионална здравна инспекция до края на понеделник, на работния ден, или ако може малко по-късно вечерта, но така или иначе в понеделник, ще ги обяви. Ние също ще ги обявим на нашата страница, но това касае пунктовете, които ще работят, които могат хората да отидат да се имунизират и работното им време, защото може би няма да е особено за по-малките населени места, надали ще бъде всичките дни и през целият работен ден. Ако даден пункт обаче има по-голям интерес към него, има и опашка буквално, възможно ли е това работно време да бъде поправено в хода на деня, например? Разбира се, може да бъде поправено и със сигурност ще бъде поправено, стига да има желание за имунизация, защото на този етап ваксините са налични, пунктовете са налични, готовността на Министерство на здравеопазването е на лице, така че остава само хората да си изберат пункт, а не да се лутат. А ще могат ли да си изберат и ваксина? И предварително ли трябва да бъде направена такава заявка? На този етап няма как да има избор на ваксина навсякъде. Предполагаме, че на повечето от местата практически имунизациите ще се провеждат с ваксината на Pfizer, която е РНК ваксина. Естествено, продължава да има желаещи за AstraZeneca, което е напълно нормално, тъй като ваксината си е в употреба в целия свят. Така че има избори за тази ваксина, но на този етап ваксината е Pfizer. Но когато си избираме пункт, трябва ли предварително да проверим каква ваксина там се предлага? Не, не. Във всички пунктове ще има всички ваксини? Да, всички пунктове се предполага, че ще има на първо място Pfizer. А Janssen ще има ли? Janssen все още не е пусната за употреба в страната. Знаете, че стои едно количество, което е първа малка доставка. Стои на склад в Булбил на ЦЗПБ. По причина, че вчера излезе съобщение на Европейската комисия по лекарствата, която подозира същият риск на този етап. Все още не е приключило проучването за тромбози и такива реакции, каквито са при ваксината на AstraZeneca. На този етап от проучването те са доста подобни, но така или иначе предстои да излезе в понеделник решение на Агенцията за лекарствата, която е на Съединените американски щати, където практически се прилага тази ваксина до момента, над 17 милиона дози. Така че, а също така предстои и общо европейско решение, което ще бъде най-доброто. Ваксината на Janssen стои на склад и изчаква регулаторните органи. Това ли ще е и първия сериозен тест за AstraZeneca, защото знаем, че имаше една идея да бъде изтеглена от пазара, ако към нея няма никакъв интерес, какъвто имаше такъв отлив. Та сега ще видите реално дали хората ще се ваксинират с нея ли? Да, тази идея продължава да е на масата,
Но от друга страна не трябва да се... все пак гражданите имат право да изберат и тъй като ваксината продължава да се прилага, това, че втората доза е с повишено внимание при някои определени рискови групи, които към момента са установени, не значи, че тя не трябва да спре нейното прилагане. Все пак регулаторните органи са тези, които решават има ли толкова сериозни съмнения за да спре. На този етап... Лично в щаба не виждаме никакъв проблем и тя ще продължава да се прилага до тогава, докато гражданите желаят и регулаторно е позволена. Същото нещо и с ваксината на Янсен. Просто съобразяваме се изцяло с регулаторните органи. Личните лекари как ще бъдат включени? Повече ли ще получат и в празничните дни, за да могат да вакцинират да, също? Те не получават повече, те получават половината от всички доставени ваксини. И това започна още от началото на месец април. Естествено, че там организацията е много по-трудна, тъй като първо те са много на територията на България. От друга страна, количествата, които могат да се взимат поради характеристиките на самата ваксина, става дума за РНК ваксините, най-вече Pfizer, изискват много по-често ходене, което затруднява, пак казвам, особено малките населени места. Но те разполагат с трите вида ваксини и могат да обхващат по същият начин всички лица, които са от пациентската им листа. Допълнително се направи едно споразумение с Националната здравноосигурителна каса. Те могат да обхващат и лица, които са извън пациентската им листа, които са придружители, предимно на тежко подвижни, хронично болни, възрастни хора, които няма как сами да отидат до кабинета, които също могат да ще бъдат регистрирани в системата и съответно всички данни за тях ще бъдат налични. А това е важен въпрос за хората, които са трудно подвижни по някаква причина. Свързано е с идеята за мобилни екипи или от друга страна личните лекари да могат да вакцинират и не само свои пациенти. Да, но все пак нека това да не стане така като... Те са имунизационни пунктове практически, но все пак те познават техните си пациенти и най-редно е те да се имунизират техните пациенти и то на първо време тези с хронични заболявания и съответно възрастните. А искам да кажа, че във всяка регионална здравна инспекция има информация на сайта и какво се случва с трудноподвижните пациенти. Тъй като това е организирано отдавна, сега със сигурност на места може да има някакви проблеми, но такива екипи съществуват. Малко и зрителски въпроси. Да, поглеждам към нашата фейсбук страница. София Янева. Аз се вакцинирах точно в зелен коридор. Това беше моят шанс да се вакцинирам бързо. Сега с нетърпение чакам втората си доза AstraZeneca. Искам да попитам, понеже изкарах лек COVID след първата игла, непременно ли трябва да чакам 6 месеца до втора? И какво ще ми стане, ако се довърша вакцинацията по-рано, по план? Какво ще стане? Сега първо никой не може да каже какво ще стане, но това от медицинска гледна точка не е редно да се имунизира скоро. Всъщност не става ясно колко е интервала, но практически препоръката е за 6-месечен интервал, минималният да е 3 месеца. Така че хубаво да изчака, тъй като просто ще има, очаква се да има много по-силна реакция от тази ваксина. Люси Костадинова, какво е общото между COVID и вирусната пневмония? Смъртността висока, дали не е заради забавеното лечение и погрешно такова? Препаратите, използвани за лечение по протоколи, как се отразяват на целия организъм? Последно, след като ваксините не пазят от заразяване и предаване, каква е логиката на твърдението стаден имунитет? Всички така, първи твърдения, които госпожата изказва, се нуждаят от по-подробен разговор и въобще контакти. Няма конкретика. Но това, което е важно, наистина ваксините предпазват от тежко заболяване и хоспитализация, което никак не е, слагайки го на везните, никак не е малко. Освен това, предпазвайки от хоспитализация и тежко заболяване, те предпазват и от смърт в много по-голяма степен. Стадният имунитет ще бъде получен, когато определен брой хора, или тъй наречения стаден имунитет, защото аз не съм привърженик на този термин, той е колективен имунитет, голям процент от хората или са преболедували и имат някакъв имунитет в определен интервал от време след преболедуването, или са вакцинирани с пълна схема. Така че това, че възникват нови варианти, стигаме и до темата за новите варианти, постоянно възникват нови варианти, това е неминуемо. Ние не можем да спрем природата, но това също, което можем да се борим с нея, с ваксините и с продължаване на спазване на мерките, което е най-важното нещо за възникването на нови варианти, даването на възможността им да се разпространят между човешката популация. Всъщност, най-малка част от въпросите са свързани с вакцинационния паспорт, зелен паспорт, да, сертификат, да. Различни наименования разбрахме. Знам, че освен ако човек е вакциниран, такъв ще получи
получава и ако е прекарал COVID или има антитела, нали така? Да. Но въпросът тук е за тези антитела, защото те по различните тестове по различен начин се доказват. Как ще се доказва? Ще има ли уеднаквяване по някакъв Нека начин? Нека да кажа категорично за желанието на Европейската комисия прави проект на такова решение, което все пак има някаква така представителност между държавите членки, т.е. решение трябва да бъде изпълнявано, не е само препоръчително. Все още то се работи. Работи се на ниво експерти, което е така, да не кажа, съвсем началният етап, но е доста не към финала на изготвянето му. Има много въпроси, именно за това как ще се уеднаквяват тези тестове, как ще може те да се сравняват между отделните държави. Все пак, да, на този етап не се нека гражданите да не се съсредоточават върху това какво ще бъде европейския сертификат. Как ли е работата на Националния оперативен щаб и на вакцинационния щаб, това фокусиране политическо? Последно ви питам. Мисля, спокойно че това не влияе. Спокойно е. Опитваме се да вървим по плана. Съобразяваме се с всички обстоятелства, които са налични и в крайна сметка целта е да се помага на хората да разбират повече за какво става дума, а да няма слухове, които са вредни и най-вече настройват срещу ваксините. Благодаря ви много, доктор Филипова. Надявам се скоро отново да се видим, за да може да коментираме важните теми, които и хората поставят. Новините в 8. Здравейте отново, уважаеми зрители. Отиваме сега към село Манастирище, където вчера се разигра трагедия. Мъж застреля свой съсед, след това се затвори в дома си. По-късно се предаде на полицията, но по думите на кмета, стрелецът е страдал от шизофрения. Иво Никодимов с още информация включваме сега. Добро утро, Иво. Добро утро, Христина. Истински арсенал от боеприпаси са извадили разследващите от дома на 44-годишния Валентин, който застреля баща на две деца. Калин, 34-годишен, който тук в селото се ползва с доста добър авторитет и име, като работлив човек, гледащ своето семейство, грижащ се и за своята майка. Прави впечатление, че сред боеприпасите, които разследващите са иззели, имат дори гранати. Тук в селото са се събрали хора. Тук е и майката на застреляния Калин, Рени. Рени, здравей! Всъщност, ти вчера си чакала двамата си сина да се приберат за обяд, когато разбираш какво се е случило. Значи, синовете ми двамата ходят на работа, прибират се за обяд. Ние с нахата стояхме, тук седиме, пред вратата в Райграс. Чухме 5 изстрела, казват, че са 8-9, не знам колко. Ние чухме 5. Виждаме нашата кола с бесна скорост върви по шосето. Удари се чухме в контейнера. Тогава вече разбрахме, че нещо не е наред. Тичаме двете. Излезнахме от тук, в този момент слиза брат му от колата и пищи и вика, убия брат ми. Застреля брат ми. Моля ви се, помощ, викайте линейка. Викайте полиция. Фанах си на ретето глобичката, посинели му устата. Пребледнело му лицето, Калине майче! Калине, майчице моя! Нищо не можа да ми каже. Жена му му реве у колената. Я го тръкам така. Само леко си така побърна главичката. Повече нищо не знаеме. Излеко го момчетата натоваря го колата. Карайте, момчете, моля ви са. Спасете ми детето. Звъни ме на бърза помощ. Преди това некои звъна от друг. Молан ги само, ви се боря, срещнете по-бърже детето ми. Спасете го. Това е. Обаче, имало е конфликт с този човек тук в селото много време? Големия ми син беше на дискотека. Смърдоляка е носил ножка в него, която никой не е видел. Преминаването по край детето, той беше ученик, тук има беляк и тук некъде на ръката не помна къде. Има два беляка от този смърдоляк. Той не е усетил от дискотеката Народ Събутът, но това е минало и го наръчкал. Идва си ретето у нас, да не знае, че и кръв има. Беше с една дебела мохерна буза зимата. Съблачаме, угизнал ръкава отгоре яки, съблачаме якето
кръв. Свирка фонтан. Абе, а че какво става, бе, майче, мамо, нищо не знам. Дойдоа по него момчетия, не помна кой какво, кой е видел. Дойдоа и каза, наръчка го Валю Пес. Отиваме нощта, идва лекар, имаше преди един, това, преди това един, превръзва ретето у нас. Сутринта отиваме на братца да вадиме медицинско, но хората ни казват. Така, на този човек не може да направи нищо. Той вчера е казал, че е купил оръжието от някакъв търговец. Не е Бернора, нема търговци на оръжия. Брат му търсете. Брат му е военен в София или не знам къде. Откраднал ли го, изписал ли го, брат му търсете за отговорност, защото той е помогнал за убийството на моя син. Ива, и твоето дете е пострадало от Валентин, доколкото разбираме. Как се е случило всичко това? Ми преди една година по същото време, същия Валентин искаше да убие детето ми с огромен нож. Защо? Защото не трябва да минават улицата. Покрай тях не трябва да се минава. Искаше да го убия, ако не беше Цветомир и Калинчо, който е убит от същия, детето ми сега да не е живо. Цветомир, ти току-що подаде сигнал на 112, защото като се минава покрай къщата, майката започна да хвърля камъни по мене. Аз минах покрай къщата му и майка му също агресивна и, и с психични отклонения и започна да хвърля камъни по мене. Откъде да знам сега, че там оръжие открито, ще мине някой, верно, жена, ама един спусък не е толкова тежък за натискане. Какво трябва да случи още? За какво се оставили тази жена? Като знае, че и тя е агресивна и е психично болна. Не знам какви циркове още трябва да се случат и колко майки трябва да плачат. Еми да се оправят. Ние не можем. Еми за какво ви плащаме тия заплати? Вие като не можете, защо ни принуждавате? Ние се саморазправяме, понеже него го защитава закона, а нормалният човек не може нищо да направи. И ако случайно предприеме някакви мерки, какво става? И кмета на манастирище е тук. Всъщност Валентин е бил на лечение. Как успяхте да го въдворите на лечение? Вие сте се борили за това миналата година. Да, беше настанен в институция, но закона определя известно време, през което трябва да бъде настанен и да има престой, и след това го освобождават. Така е с, може би, с абсолютно всички, които са освидетелствани. Но, за жалост, този случай, който вчера стана, почерни цялото село. Най-доброто момче в манастирище вече го няма между живите. Той е баща на две момичета? Да, баща на две малки момичета. Полусирачета вече. А всъщност вие как успяхте да го събирали сте подписка? Пращали сте да, събирахме подписка. Той преди това е лежал в институция. Имат си досие в психиатрията. И в Карлуково мисля, че е лежал, и във Враца в психиатрията, така че не му е за първи или за втори път престоя в психиатрично заведение. Тоест, вие сте събрали подписка и сте изпратили в прокуратура? Да, в прокуратурата беше върнат отговор, че закона това може да се направи в рамките на закона, да бъде настанен в институция, да бъде лекуван и след това да бъде освободен и евентуално да си пие хапчетата, но явно трябваше да се стигне, може би, до този момент, за да се предприемат, може би, по-сериозни законодателни мерки. Явно нещо да има някакъв пропуск в закона, който трябва да уреди тези въпроси. Ами, както виждаш, Христина, това е ситуацията тук. Всъщност, човек, който дори вчера е казал на полицаите, един човек съм убил, знаете, че нищо не може да ми направите. Похвалил е себе си включително с това, което е извършил. Очевидно, така чувства се безнаказан заради това, че е с диагноза, която би го освободила от наказателна отговорност. От тук насетне на ход са институциите, да видим до какво ще се стигне и дали този човек ще се върне отново в селото или ще бъде изолиран, защото очевидно е опасен за околните. Не си представям лично как ще бъде върната в селото. Благодаря ти, Иво. Една голяма трагедия, която оставя и поставя много въпроси. Очакваме отговорите и се надяваме
институциите да си свършат работата, въпреки че ще е всичко вече след като нещо се е случило. Толкова по тази тема. Сега ще говорим за политика в следващите минути, защото продължава да е неясно дали кога ще има правителство. Знаете, след като предложения кабинет от ГЕРБ СДС за сега не получава никаква подкрепа, дори в предварителни разговори. Какво от тук нататък? Ще коментираме в следващите минути с моите гости Валерия Велева и Валерий Найденов. Здравейте, добро утро. Добро утро. Здравейте. На какво ставаме свидетели сега? На поредната игра на нерви или всичко си е по план и някакси изненади няма? Госпожо Велева. Това, което наблюдаваме вследствие на резултатите от 4 април. Беше ясно, че ще се стигне до тук, този фрагментиран парламент, в който политическите сили не искат да си говорят, в който не искат да влязат в дебат, в който всеки се обградил от червени линии, които не иска да прекрачи. В край на краищата стигаме до такава патова ситуация, в която предполагам, че и трите мандата ще бъдат безуспешни. При толкова затворени врати и остър език, господин Найденов, наистина, възможно ли е нещо? Аз първо ще искам да кажа, че това, което наблюдаваме, е пряк резултат от партийно-листовата избирателна система. Винаги се стига до такъв упадък на политическата система. Винаги в историята толкова много примери са. По този начин Хитлер идва на власт, Мусолини идва на власт. Всички преврати в България, които са ставали през миналия век, са резултат от същата криза на партийно-листовата система. Винаги ескалира и вече се стига до нещо, което никога не сме виждали, а именно партия на другия ден след като избрана, да се отрече от това, за което е избрана. И аз като така, може би най-религиозният атеист в България, искам да припомня, че сега са велики пости, които някак сега чили се изживяват събитията в Евангелията през тези дни. Страстната седмица предстои. Едно от събитията е, не, то самия факт, че по това време се насрочват избори, според мен е светотатство. Аз обичам да чета Библията, особено Новия Завет. Исус Христос отсича смоковицата, защото тя не дава плодове. И тогава казва, по плодовете ще ги познаете, по делата ще ги познаете. Видяхме делото на партия на слаби, познахме го и тя стана ненужна. По делата ще ги познаете. Сега нещо, с което се занимават последно време, е изборното законодателство. Бърза ли се според вас, и ако се бърза, защо да се променят основни правила, някои от тях? Да, бърза се. И аз допускам, че мандатите така ще се разположат във времето, следващите седмица до 10 дни, максимум до 2 седмици, така че в това време парламента да успее да промени основни неща в изборното законодателство. Виждате, че днес влизат два законопроекта. Но най-важното е това, което каза господин Найденов, че една политическа сила, която влезе в този парламент с основни искания по отношение на промените в системата, в партийната и парламентарната система в България, всъщност тя се отказа. И сега да се говори, че... Отложи. Те казах, не се отказваме, отлагаме го. Това няма значи, тук отлагане няма. Действаш, защо отлагаш? Защо преди колко години беше референдума? 3, 4 или 5, няма значение. Те през цялото това време ни проглушиха ушите. 3 милиона българи искат мажоритарно гласуване, 3 милиона българи искат 120 депутати. Добре, ето, вие сте в парламента. Защо това не го внасяте? Защото искате парламент, в който ще бъде по-хубава атмосферата. Ими не може да си нарисувате парламент. То беше внесено, те го спряха вчера в правната комисия. Да. Защо го спряха? Замислите ли се? И това е отново лъжата. Значи, те влизат в парламента с това да сложим край на лъжата, край на неизпълнените обещания и всъщност стават знаменосци в момента на политическа сила с неизпълнено обещание. Така иначе заговорихме за Има такъв народ. Ако очевидно няма да срещнем подкрепа предложеното правителство от ГЕРБ СДС, при тях ще отиде втория мандат. Какво очаквате да направите? Да направят веднага ли ще го върнат или ще се опитат? Тук има един ход, който може би трябва да го отбележим. Мандатът се връчва
на избран от политическата сила кандидат-премьер. Той не се връчва на лидера на партията, а се връчва на избран от партията кандидат-премьер. В случая, кой е тази партия според вас? Виждате ли такъв лидер, такъв човек? В този значи Слави Трифонов и партията трябва да изберат кандидат-премьер и да го предложат, да го представят на обществото и на президента. За първи път ние виждаме една политическа сила, която действа в почти като в нелегалност по отношение на какви ще бъдат нейните бъдещи политически действия, което е много странно в ситуация, когато в една демократична държава, когато всичко трябва да бъде публично пред хората, да са ти ясни какви са намеренията ти. За какво говори това мълчание според вас, господин Найденов? Не дават много отговори. Това според мен говори, че партията на Слави не е партия на Слави. Вчера в правната комисия именно партията на Слави спря законопроекта за мажоритарния вод. Ива Митева казва, не се пише за една вечер. Защо го спря? Може и не го спира. Ами спря го, защото ако се стигне до пленарна зала, ще лъсне, че това не е партията на Слави. Тъй като ще се види веднага кои са против. Сега и сайтовете са пълни, повести се пише и много сериозни политолози твърдят, че това е партия на Дуган. Главният финансист, тази партия може пък и да го предложат за премиер, е много близък до Дуган човек. Няма нищо лошо, разбира се, аз се отнасям с уважение към Дуган, но ние не очаквахме това да е партия на Дуган. Господин Каримански, бивш шеф на Демирбанк, бившата Демирбанк, после да стана банка Д и прочие, ако той бъде... И това са догадки, които чета в нета, аз не съм вътре в тези игри. Вече се разбере, че това не е изобщо партия на Слави Трифонов. Ще прекъсна за секунда този наш разговор, защото в момента премиера в оставка Бойко Борисов дава своето изявление на живо във Фейсбук. Нека го чуем. На своите избиратели какво не харесаха на преговорния екип, за да не проведеме поне разговори на Дани Митов, Томислав Дончев и председателя на СДС Румен Христов. Хора се, които са били от тях. И така, както бях обещал, след изборите дадох път на нови хора, които да не дразнят точно обратното, градивно, в условията на пандемия, в условията на такава тежка криза, да помогнат с каквото могат в такава ситуация. Решили се с писмо. Добре. Ние добре запомняме това, което те са направили. От Има такъв народ. Мито, Кривелев и Любен Дил. Но най-лесно да откажеш разговор и среща. Защо? Защото там на такива срещи трябва да дадеш аргументи за и против. Затова аз приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата с проектосъстава на правителство. Но българските граждани успяха да видят как би изглеждал наш кабинет в такава революционна, в кавички казвам, ситуация. Революционна, защото революцията свърши само за няколко дни. Вчера вече, понеже имам повече време в момента, видях как се метнаха веднага на депутатските мерцедеси, за които говориха, че слизат от тях. Видях, че първите решения бяха да си направят заплатите над 10 000 лева. Видях как се върна най-порочната практика в парламента. Гласуването с чужди карти. Гласуването с чужди карти. И то точно тези от Има такъв народ, които обясняваха как депутатите трябва да работят толкова часа, да не мърдат. И точно те вчера, за радост, те още не знаят, че преките излъчвания носят и риск. Чухме как трябва им се режат крайници на политическите опоненти, чухме как не трябва да им се дава думата на опозицията. Все неща, които, забележете, те ни упрекваха нас. А пък вчера това, което приехте, е абсолютен абсурд за мен. Адвокатите на мутрите.
Защото мутрите си вкараха адвокатите в парламента в момента. Вижте какво гласуват. До обед техните кантори ще защитават престъпниците. И съответно прокурорите ще пледират за тяхната виновност, а пък съдиите най-обективно трябва да отсъдят. Справедливо. Виж Вандъкова какво приеха вчера нашите депутати в българския парламент. Казвам нашите, защото те са на целия народ излъчен там. До обед адвокатите на мутрите са в съдебната зала или техните кантори, техните адвокати излъчени там, защото са големи кантори всичките. А след обед привикват главния прокурор и главния съдия или върховния съдия да им се отчете по тези дела. На какъв етап са? Какво се работи? Нещо повече. Те там ще ги мачкат. Каква независимост на съдиите ще има, когато ги викат и адвокатите на престъпниците да им задават въпроси? Ми те всеки ще гледат да е добре с адвокатите, за да може това изслушване в парламента да му мине по-гладко. Това е било и ще е практика. И това с над 10 000 лева заплата. Просто да няма още отпечатъка при гласуване. Що за инат? Неща, които ние мислихме, че са отдавна в историята, те се върнаха. А да не говорим за лъжите, за мажоритарен вот. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. И вие ще видите, че днеска има такъв народ, с цялата си безотговорност, която блика от всякъде. Омраза, да, също. А защо ни мразят? Защото сме им оставили най-стабилната държава за всички времена. В последните 30 години. И видяхте как блестящо и Ангело отговори за пандемията. И виждате, и щаба си работи. Дава си редовния брифинг. Що няма новия щаб? Що не го дава? Що не поемат отговорност? А веднага се хвърлиха в избирателния закон. Приемете им всичко. И ще видите, че те няма да могат да проведат изборите или ако това е целта, да направят доживотно служебно правителство, това е вече пряка атака на демокрация. Те няма да се справят с това, което говорят за електронно гласуване по почтите, ще направят голям проблем. Подкрепете ги. Но ясно обяснете какво ще се случва. Защото това са хора без опит, безотговорни, водени от омраза само. Видя се, че нямат никакъв, дори и юридически капацитет. Провалят всичко, до което се докоснат, само за няколко дни. Тези трябва да ги държиме максимум. Да стоят и живите предавания да стоят. Да ги вижда народа за какво става въпрос. Никой, който се е водил от омразата и надменността. Надменни са към кой? Към тези, които сме ги победили. Сега искат да променят правилата. Да ги променят. Каквито искат правила да сложат. А, като те няма да направят правителство. Страх ги е и няма да го покажат правителство. Те няма да постъпят отговорно като нас. Да кажат Слави Трифонов премиер, вътрешен министър този, външен. Даже Коли Радулов толкова се радва, че стане депутат най-после. Го оценили. Те ги изгниха още преди да стане. Така прочетох, така не знам дали е верно. Айде, бързо, бързо, заминавай само, нали, плювай против Бойко, докато минат изборите и после отиви на село отново. И чакай другото раздаване. Безотговорна политика, защото Европа е все още в клещите на пандемия. Финансово и икономическо състояние на държавите лети надолу със страшна сила. Штам след штам нов. Новите бюджети трябва да предвидят стотици милиони за ваксини. А не забравяйте, че ние сме подсигурили и всичко, което е необходимо за пандемията. Дезинфекционни материали, парите за първа линия, абсолютно всичко. Лекарства,
И само за ремдесивир колко пари се наляха допълнително? Приели мораториум. Ние сме взели две решения. Важни. За пенсионерите 104 милиона и 400 хиляди лева, но това ние вече го правим една година и сме го обещали на българските пенсионери. И включително за май сме осигурили парите. Другите да преценят какво ще правят нататък. И за Френското училище Виктор Юго, което е споразумение между България и Франция. И даваме възможност на децата да учат последствие модерно хубаво Френско училище. Това сме направили. Иначе се видя, бордовете, те повечето хора са техни доли. Много бихме могли да говорим, но хората очакват от нас или да вкараме правителството в парламент. Аз мисля, че при това надменно отношение, аз просто съжалявам, че тези хора не са се събличали по физическо дори да играят, най-вероятно да си пети или шести в класирането и да обясняваш как първия си е провалил и те е победил с пъти, защото те имат 4%, ние имаме 26%, и да говорят като ментори, че те са едва ли не новото, което харесали хората. Не, ако имаше разумна политическа класа, те щяха да разчетат какво казва народ. Народът казва така. ГЕРБ трябва да е в управлението. Под каква форма не знам. И второ каза, ГЕРБ трябва да бъде контролиран. От тези партии. Шестата, петата, четвъртата в парламент. Сирич, народа не ни даде превес. Ние не можем, като сме казали първи, той народа не ни е казал, ето, отивайте да управлявате. Той е казал, да, много направихте, но и много трябва да променяте и да направим. И понеже много време бяхте безконтролни, защото бяхте най-големи, най-силни и така нататък, и вие на определени моменти може да сте били надменни, арогантни или да считате, че всичко и ножа и хляба са във вас, ще ви сложиме тези да ви контролират, за да е спокойно. Това е моят прочит на избори. Никой не е казал, че има вълна. Каква е вълната? С 500 хиляди. Аз си спомнете, 1 милион чакаше цара, като дойде на Орлов мост. Аз си спомнете всичките тези нови лица, когато се вика за кмет на София. Татяна Дончева, Бебо Гаврийски. Да ги изброявам ли? Помня като ден днешен в НДК. Имах две стаички си, бехме взели офис с Миро Боршов. Бехме заедно. Никой! Единия ден идват да представят БСП. Татяна Дончева, кандидат за кмет. Станишев с цялото си управление. 100 човек. Червени балони. Ние седим на вратата, гледаме и нищо. Без един лев. На другия ден пристига цара. Жълти балони. Милен Велчев, кандидат за кмет. Юпитър. Пълно! Страховита работа. Гледам ги. Боршош ви казва, къде сме тръгнали? На третия ден Костов с Бебо Гаврийски, нали, синята десница, мощна мачкаща всичко тога. И аз самичък. И какво стана? Нали, искат мажоритарни избори. Излъгаха ли за мажоритарните? Излъгаха. Сега няма да си покажат правителство. Защото те, ако покажат правителство, хората вече веднага ще разберат за какво става въпрос. Кой е тайният пръст озад? На кого са функция? И каква им е целта? Как пък първото решихте да викнете съдиите? Това не мога да ви го проста. Тези, които адвокатите ще ги смачкат в парламента. Защото те са адвокатите на мутрите. И делата са при тези хора. Те сега викат делата. И виждате, веднага почват лобистските поправки по тези дела. И като го вкарате и съдията вътре да го мачкате, край. Но така сте решили парламент. Затова, мисля, уведомете президентството. Това е решението на изпълнителната комисия. От 7:30 разгледахме вариантите и с Дончев, и с другите. Дали да вкараме правителство, да го отхвърлят. Но аз мисля, че при това отровно
защото те казват, че ГЕРБ били токсични. Те името им отровно, трио или там дуо ли са вече, не ги знам. Така че няма смисъл. Ние показахме на хората, че гледаме отговорно на политиката, готови сме на компромиси, включително и с и отдръпването на лидера на победилата партия, да дадеме път на хора, които не дразнят, докато се види истинското лице на тези, които ми направиха компроматите. Целият този опит за преврат, който беше лятото. Това мисля, че трябва да направите, а иначе подкрепите ги. Това, което те не знаят как се прави електронно гласуване. Ние какви усилия положихме да вземем машините, да направим машинно гласуване. Я представете си, ако умишлено някой счупи 100 машини по различни секции, ще касирате изборите. Айде след 2 месеца нови, айде по 50-60 милиона за избори, няма парламент, служебно правителство. Месеци наред, години наред. Ние сега, ако сме политически партии на място, всичките трябва да кажем, ще отидеме на нови избори, няма да смеят да направят правителство, защото нямат капацитет. Не виждате колко време, 2 седмици само говорят за план за възстановяване, но никой не работи по него. Затова ние дай да го приемем на Министерски съвет, да го вкараме в парламента и да знаем, че сме приключили и с това. Повече някакво да им говорим. Веднага се фърлиха върху лобистките поправки и да, как да прикарат съдиите в парламент. Това направиха вчера. Не ги интересува план за възстановяване, не ги интересува какво ще се случва в следващите месеци. Още повече ние сме добронамерени, защото знам колко е трудно. И предложихме, ето, направете, ние ще подкрепиме, за да излезем от кризата до година, по-до година, и избори колкото щеш. Само че това не ги устроя. Те искат да има мъгла, да могат да излизат от подценките, да обясняват, да лъжат, да подвеждат и след 2 месеца, ако има, то ще има предсрочни избори, отново ще се озовем в същата ситуация. Ако не сме първи, сме втори. Но пак ще е така. И пак ли ще бягаме от отговорност? Тивайте, връщайте и си работете в парламента. Не се подвеждайте вие по тях. Защото хората гледат. Българите са много мъдър народ. И затова те не ни дадоха да управляваме сами. Казаха, може, най-добри сте, но под контрола на другите, за да сме сигурни, че всичко е наред. Защото те много, нали, компромати направиха, много глупости се изговориха и стигнахме до тук. Благодаря ви. Помните с плана действие. Ангел, помисли за публиката. Прекрасно управлявате пандемията. Вчера минахме 21 000 вакцинирани на ден. Вижте, направете и това, което говорихме по границите вчера с Каракачанов за вакциниране на българските граждани в Северна Македония, в смисъл, които имат паспорт. Пък защо не и другите да им помогнат? По крайните със Сърбия и на други места. По 400 000 ще идват Pfizer на седмица. Докато изхарчиме тея, които идват в момента, ще може да организираме, да помогнем и на нашите братия от другата страна. Е, това е реална политика. А не като Атанасов вика, трябва да подкрепиме Северна Македония, но като зачитаме националните ни интереси. Правителството нищо не било направило. Еми, ние точно това правихме, човек. Ние това правихме през цялото време. И те го питат три пъти. Ама как националните интереси? Зачитаме националните ни, забело очите и мисли, че с това е приключено. Не, няма да... Нека да си вървим по пъти. Благодаря. И така, уважаеми зрители, видяхте на живо в Фейсбук. Премиера в оставка Бойко Борисов каза, че изпълнителната комисия на ГЕРБ е взела решение да върнат мандата за съставане на правителство. Няма да бъде подложено на гласуване в Народното събрание. И веднага анализ на това, което чухме преди малко. Припомням, тук са Валерия Велева и Валери Найденов. Здравейте отново, здравейте. Защото започнахме точно разговора, да. И беше това извънредно включване. Какво чухме току-що?
Много правилно решение на изпълнителната комисия да върне мандата без да го вкарва в парламента за гласуване, защото това ще да предизвика един излишен дебат, допълнителна агресия и противопоставяне в парламента. Това, което ми направи впечатление, е много точен анализ на премиера Борисов на изборните резултати, критичен анализ на това каква е ситуацията в момента. И със всичко това, което каза, впрочем, изключително прав беше за това, което прие вчера парламента, за това, че депутатите се качиха наистина на мерцедесите, че си увеличиха заплатите, че първо така се погрижиха за собственото си благосъстояние. Цялото му излъчване показва, че така той е в изключително добра кондиция и смятам, че това, което правят Има такъв народ, просто не дават възможност на Борисов да си отиде. Не казвам, че го връщат. Те не му дават възможност да си отиде с цялото си поведение, което правят в парламента. Господин Найденов, кого предизвика? Предизвика ли ни някого със всичко, което каза в момента? Той ги предизвика, той ги довърши. Те първо сами се довършиха с вчерашния ден. Ако човек, който следи какво се случи в комисиите, какви предложения, какви проектозакони. Отново възникна проектозакона Ванко 1 от същото място, от същите хора. Да. Какво да кажа? Това е си най-добрата възможна диагноза от, може би, най-добрия политически оратор на прехода. Трябва да се учат от него, вместо да го критикуват, че имал народен прост език. Така се стига до ушите на хората. Междувременно започна и работа комисията по ревизията, пак съставена от така наречените нови партии в парламента, които пък ще ревизират и управлението. Нека на да кажат за тази комисия за ревизията. Няколко много хубаво е казано, но тази комисия за ревизията, да бъде ясно, нищо няма да свърши. Но защото това няма нарушения или защото Народното събрание няма функция да разследва? Първо, Народното събрание няма функция и второ, самата държава няма възможност всичко това да го Вие разбирате ли, че за да се направи такава ревизия, просто министерствата не трябва да работят, за да правят ревизия. Това е абсурдно. Трябва 1 милион ревизори да имаме. На 6 милиона. Да, но понеже това сега чухме, много популистки, ГЕРБ може да управлява, но под контрол. Единствено, мажоритарен вод може да промени нещата в България, защото трябва огромен натиск отдолу, от населението. Отгоре, когото и да назначиш, ако е честен и наистина иска да поправи България, ще го застрелят на втория ден. Борисов каза нещо много, много вярно. Народът ни даде възможност да управляваме, но с под контрола, защото ние се самозабравихме, защото имахме грешки. Тоест има една оценка, много правилна, на управлението на Борисов досега. И то оценка от самия него. И една друга оценка, че отново повтори това проектоправителство, проектокабинет е с европейски профил и така нататък. Няма как да не ви попитам за нещо, което се пови като информация, че има натиск за подкрепа от страна на Съединените щати за правителство на ГЕРБ да бъде одобрено такова. Според вас имаше ли такива сувалки в последните дни? Има такива сувалки и в това няма нищо лошо да има такива сувалки. Нормално е. Въпреки, че посолството на САЩ отрече, да кажем. Да, да. Но има на различни нива, има такива сувалки. Аз смятам, че те ще продължат тези сувалки, ще се направи опит и в третия мандат. Не във втория. Втория ще бъде неуспешен, ясно е. Може би ще се направи опит в третия мандат да се направи такова европейско, проатлантическо правителство. Но тук говорим все пак за намеса на друга страна във вътрешните работи на нашата. Значи, ние говорим за... Това са догадки. Това са догадки, това са догадки и никакви доказателства. Безсмислено е въобще да се обсъжда. Аз само, понеже виждам, че нямаме много време ние да говорим, само се призова най-сетне национална телевизия, националното радио, да дадат възможност някой да защити вота на този народ. Единственото му легитимно искане е мажоритарен вот. Тук минава парад от политолози, които обясняват каква лудост е това. Всичките им аргументи са лъжи. В същото време националните медии не защитават. Няма кой да защити единството легитимно искане на този народ. Аз не се представям как точно ние трябва да го защитим. Даваме трибуна за едните и за другите. Не давате за едните и за другите, ще ми извините.
радиото на другия ден след изборите. Аз го слушах. Тук цяла едва ли... сутрин само хора, които обясняваха каква лудост е ние да приемем този вод, който най-развитите демокрации го практикуват. Ако остана такова впечатление, ще направим още такива разговори. Трябва хората да разберат и едното и другото. Не мога да има национална медия, която не чува нацията какво иска. Със сигурност. Благодаря много за този разговор. Последно изречение може така би... или иначе отиваме към нова ситуация от днеска. Значи всички да. Погледи от тук нататък са към Има такъв народ и поведен слабите. Провал. И към президентството като цяло, за да видим към този момент ще поведението бъдат издадени провал. Картите. Пореден провал на начина на избиране на депутати. Това е пред очите. Благодаря ви за този разговор. А след малко следва един важен за столичани, защото ще си говорим за третия лъч на метрото. Останете с нас. Пускат третата метролиния до Горна Баня. Колко пътници ще обслужва? Гост инженер Стоян Братоев. Така разбрахте, инженер Стоян Братоев е мой гост в следващите минути и добро утро, здравейте. Ще говорим за това, че тръгва третата линия на Софийското метро до Овча купел, до Горна Баня. Жителите на столичния квартал ще стига до центъра само за 12 минути, нали така? Да. Колко нови пътници очаквате от тази нова линия? Значи, първо още един път добро утро. Утре е наистина много важен ден за квартал Овча купел, защото това е един от кварталите на София, който е сравнително лошо транспортно обслужен. До центъра на града в момента се пътува доста дълго. С метрото от Монтевидео, където е центъра на булевард Монтевидео, където е центъра на Овча купел, до центъра на града ще стига за около 11 минути и половина 12. Тоест, много бързо. Така че очаква се пътникопотока в този участък да достигне, той е прогнозен пътникопоток, разбира се, метрото се изчислява в перспектива как трябва да, колко пътни трябва да преда, е около 45 000. Сега заради пандемията са по-малко въобще в целия градски транспорт, но в нормална обстановка около 45 000 пътника допълнително трябва да превозват от този квартал метрото. На какъв интервал ще се движат влаковете? Сутрешния пик ще бъдат 4 минути и половина, след това вече ще бъдат 5 минути. Питам ви, защото особено изпоменахте пандемията, имаше немалко критики за това, че в сутрешните часове и по другите метростанции, другите линии има голямо струпване на хора. И не трябва ли да се значи, повече? Първо, няма голямо струпване на хора, защото пътниците в градския транспорт в момента са наполовина спрямо тези преди пандемията. И все пак сме виждали такива. Разбира се, значи няма как да се осигури на всеки човек по отделен вагон. Това просто е невъзможно. Разбира се, нашето метро не е така натоварено, както са другите метрополитени, защото другите метрополитени има метрополитени, където много трудно се влиза в влаковете. Има специални служители, които помагат на пътниците да влязат. Бутът ги да си кажа. На бутвач им казват. Да. Не сме я докарали до там. Но аз искам да се върна въобще на този участък. Този участък се роди, така да се каже, във времето допълнително. Първоначално беше предвидено и имаше осигурено финансиране за централния участък, който е в експлоатация от миналата година от август месец. Като направихме обществената поръчка, се получи, че останаха малко средства, т.е. прогнозната цена беше малко по-висока от постигната тръжна цена и трябваше да се реши какво да се прави нататък. И тогава кмета на София беше категорично госпожа Фандъкова. Трябва да се търси допълнителното финансиране, за да може да се осигурява в Чекопел, защото според нея наистина трябва да се осигури добро транспортно обслужване и това стана. Но като казвате това, достатъчно тестове ли се направиха? И споменахте централната част на третия лъч. Имаше проблеми. Знаем с релсовия път, пропадания на места на тротуара от горе и така нататък. Сега са тук някакви проблеми. Очаквате ли? Тоест, притеснявате ли се за нещо, което може да изникне непредвидено? Аз винаги се притеснявам. Не заради това, защото метрото е едно изключително сложно и трудно за строителство съоръжение, особено в условията на София. Има няколко знакови града в Европа, които имат подобни, аз казвам, неблагоприятни условия за строителство на плитко метро. Това са София, Виена, Прага, до някъде Мюнхен и т.н. И те имат същите проблеми, каквито имаме ние. Това, че има някакви дреболии, някъде някаква плочка била паднала, това е несериозно. Говорим за огромен труд, за огромна работа, която е свършена от строителите. Това прави впечатление, ама извинявам се много, тая плочка струва 20 лева, а тук става въпрос за стотици милиони.
Така че важното е, че голямата работа е свършена. Метрото и е безопасно. Аз за това ви питам, защото когато хората видят някакво пропадане, това е първата. Пропадането, това е дето тротуар някъде пропаднал, то не е свързано с метрото. Значи това, което беше на съвсем стар колектор, който въобще няма нищо общо с метрото. Това, че в района на улицата, където е строено метро, не трябва да се подхожда по този начин. Трябва да се подхожда това, което е направено от метрото, а от метрото е направено наистина много и добре е направено. Ето, видяхте, системата за безопасност сработи и няма никой пострадал, когато стана този случай. Намери се решение, реши се въпроса и продължаваме напред. Инженер Братов, на къде ще бъде разширено столичното метро? Към околовръстното един голям магазин ли? Вчера имаше обществено обсъждане на тази тема. Какво? Значи, първо в момента въобще не се говори за разширение другаде, освен за завършване на третата линия. Третата линия са изградени първите два етапа. Третия и четвърти етап. Третия е по булевард Владимир Вазов до Левски Г. Той в момента е на етап тръжна процедура. След като приключи тази година, се надяваме да започне втората половина годината, започне строителство. Това са 3 км с 3 метростанции, които ще вържат един квартал с около 50 000 души. Следващия етап, който трябва да започне в края на годината, предполагам, така го планираме. Това е участъка през Геомилев, Слатина, зала Арена Армеец, Техпарк, Цариградско шосе, който ще обслужва едни територии с над 80 000 души население. Той също е подготвен, в момента вървят тръжни процедури. Така че това са двата участъка, които в момента се съгласуване с Столична община, които общината стои за тези участъци, че трябва да бъдат изградени. Всичко останало, за което се говори, това са бъдещи проекти, за които трябва да бъде обезпечена територия, да бъде обезпечено трасе. А не, че те ще се строят. Аз вчера го казах на това обсъждане. Ако ние 2001 година не бяхме направили подобно обезпечаване на трасе, 2015 година нямаше да има участък на метрото до бизнес парк. Да, но там. И това е целта. Специално за околовръстното и към въпросния магазин, ако се разшири метрото и към Симеоновския лифт, аргументите са, че много малко хора живеят там и някакси нерентабилно, значи, да се мисли. Значи не знам какво сте слушали вчера. Не, разкажете ни, не съм слушала всичко. Първо, аз вчера прочетох една статистика, която е правена, две проучвания са правени. 82% от софианци казват, този участък трябва да го има. Той се оказа един от най-натоварените участъци от бъдещи разширения. Но аз нощи казах, че приоритизиране на нито един от участъци от бъдещи разширения, те не са толкова много, те са 4 участъка, няма. Има си процедура, по която се върви, правят се анализ къде, колко натоварване има, какви средства има. И тогава се решава в общинския съвет, в общината се решава кой участък ще бъде следващия. На времето, когато започнем да строим участъка по Ломско шосе, тогава се оказа, че паралелно с него създаде възможност да строи участъка в Младост. И започна паралелно. Ако нямаш така възможност, ще я строите един по един. Така че аз не мога да кажа от сега дали ще строи следващ участък един от тези нови, или пък, ако се намери възможност за финансиране, ще се строят паралелно. Проучва се и този участък, за който вчера става, той единствено няма трасе. Всичките други бъдещи решения имат вече обезпечени трасета. Да, ама ако не се обезпечи това трасе и след 10 години не може да започне строителство, защото няма откъде да мине или трябва да се събарят големи сгради, които през това време ще бъдат построени. Това е смисъла. Един пример. Виена има за 30 години напред, каквото би трябвало да строи в метрото, обезпечени трасета. Това е целта на нашата задача. Ами това задача е целта и на това обсъждане, защото хората трябва да знаят защо се прави. Това е кога ще се направи? Очевидно, казвате твърде предварително в момента да се очаква каквото и да било. Да ви върна на сега обаче това, което се очаква като придобивка. Имате ли си любима метростанция от новите? Ох, аз вече казвах на ваши колеги. На мен всички са ми любими, защото са минали през главата ми. Дали, това малко нескромно звучи, но ние, за да се реализира дадена метростанция, страшно много обсъждаме. Връщаме някой път по няколко пъти проекти. Изобщо, но виждате крайния резултат. Крайният резултат е добър. Софийското метро има едни от, може би, айде да не кажем най-добрите, едни от много добрите станции в Европа. И това го признават нашите колеги, когато идват на посещение. Колко струва третия лъч? Този участък струва 101 милиона евро. Като това е тръжната цена, която е постигнала, една стотинка, няма корекция, няма увеличение, няма намаление, защото това са правилата на закона за обществените поръчки. 4 км с 4 метростанции. Това е средно 25 милиона евро на километър. Това е най-ниската цена в Европа за метро. Благодаря ви много за този разговор. Да е честита придобивката на столичани и да облегчи трафика, такъв какъвто го познаваме и в тази част на София, а и в централната градска част, защото такива са и очакванията. Да. Продължаваме след малко с един исторически поглед. Останете с нас.
уникална находка от античния Урвич край София. За това ще говорим в следващите минути с професор Николай Овчаров. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Каква е тази уникална находка? Разкажете. Първо искам да кажа, че малко ни се изяде времето, но беше важно това, което чухме, защото археологията е много важна и много зависи от политиката. Защото тези междуцарствия лично мен много ме притесняват, тъй като обикновено забавяме цялата работа, а културният туризъм, който ние сме флагмани, дето се казва, в голяма степен зависи от това да имаме едно стабилно правителство. Очакваме и още коментари от другите политически партии. Така че нашите политици, колкото може по-бързо да се справят, за да може да си вършим работата. Да. Иначе, ето ние виждаме находката. Началото на археологическия сезон, може да се каже, че го слагаме. Това е крепостта Урвич. Ето тук ще покажа книгата, която току-що излезе с Филип Петрунов, моя млад колега. Кокаленски Урвич. Много софиянци предполагам, че знаят за какво става дума. Най-малкото оне ден стана едно срутище там, точно до паметника на Трудовака. Това е всъщност крепостта Урвич, средновековна крепост, една от последните крепости на цар Иван Шишман. За това сме го говорили и друг път, но интересното от последните години е всъщност, че под средновековната крепост излезе нещо уникално. Излезе един античен кастел, късно античен кастел, който е пазил пътя не към Средец, разбира се, поне Средец е българското име, към Сердика. И в него ние с Петрунов, с госпожа Петрунова, която също нали, работи там, работихме заедно с нея, открихме стотици антични монети. Оказа се всъщност златни, сребърни, бронзови и така нататък. Но може би най-интересната находка, която зрителите виждат нали, в момента, това е фигурката на гладиатор или по-скоро на венатор, на латински език. Това са игрите Венацио. В римските амфитеатри е имало два вида игри. Мунус и Венацио. Мунус е между гладиатори, което всички знаят, между хора. А другата Венацио е лов на латински език, което означава лов на животни. И тук вече тази фигура, където виждаме аналогиите от различни мозайки от Римската империя, виждаме нашия венатор с копието, което, със съжаление, щупя да е предната част. Там е било някакво животно, най-вероятно лъв или тигър, нали, което е скачало срещу него. Това е всъщност вотив. Значи, вероятно, имало някакъв храм, в който преди предстоящите игри, така да го наречем, венаторът, нали, съответния, не му знаем името, разбира се, го е осложило като вотив, т.е. да му спаси живота. Да. Но имало гладиаторски битки, със сигурност. И сега ще го кажа. Крепостта Урвич се намира само на 10 км от центъра на София. А в центъра на София, зрителите си спомнят, през няколко години излезе самият амфитеатър. Големият сердикийски амфитеатър, който намира се зад британското посолство, който не знае, около Дундуков. Това е бил един от големите театри. А между другото, преди 30 години, в пак центъра на София излезе каменен афиш за такива игри от 2-3 век, който призовава жителите на Сердика, тогавашните софиянци, да дойдат на игрите. И там са изобразени в този афиш, между другото, именно игри на хора с на венатори, на гладиатори с животни. Казвам с две думи, нещата се навързаха. Вероятно, в Урвич, който е бил така една крепост, пазила постъпите на Сердика тогава, е имал някакъв храм, в който този боец от арената е оставил своят вотив. Това е просто един епизод, наистина, но искам да кажа, че това е много важен, защото тая година ние очакваме един много силен сезон. Да чукнем дърво. Да поговорим на финала за това. Наистина, какъв археологически сезон очаквате сега тази година? Вие знаете, мисля, че сме говорили и в това студио за това, че правителството финансира 6 конкретни обекта. Именно с оглед на културно-историческия туризъм. Близо 2 милиона лева. 3 в Севера, 3 в Южна България. Това са Перперикон, Вишеград, една средновековна крепост, Хераклея, Синтика, градът до Петрич, праисторическите солници до Провадия, мисионискри търговище и Рациария, големият античен град край Видин. Тези 2 милиона, почти 2 милиона лева са предназначени именно за развитието на културно-историческия туризъм. Това ще бъде, така да се каже, гвоздият на сезона. Разбира се, колегите продължават с редовни разкопки на много други места в страната. Не говоря за спасителните разкопки по магистрали и газопроводи, те са ясни. Но да се върнем към началото, днеска времето ни наистина е малко. Искам да кажа, че културно-историческия туризъм, за който малко позабравихме да говорим през последните години, тая година би трябвало да има така един свой подем. Колкото е странно, миналата година по време на пандемията имаше страшно много туристи, особено когато свърши първата карантина.
И хората се обърнаха към вътрешността на страната, към това, което ние имаме. Ние, а има страна, какво да се покаже, със сигурност. Имаме какво да покажем и дано да успеем да го покажем от една страна заради карантината, от друга страна пак се връщам заради политическите неразбори в страната. Благодаря, професор Овчаров, за това наистина блиц интервю, но така се случи днес. Ще имаме повод отново да ни разказвате, за да има и нашите зрители така да се ориентират какво биха могли като туристи да видят. Останете с програмата на БНТ до понеделник, 5 минути преди 6.